9. Зов за помощ. Пералня ли? Попита Кейл. Каква пералня? Брайс забеляза, че Кейл е неприятно изненадан от въпроса и само се преструва, че не разбира. Шерифе, на къде биеш? Попита Боб Робин. Притворените очи на Брайс си останаха такива, а гласът му продължаваше да е бавен и спокоен. Господи, Боб, само се опитвам да стигна до дъното на нещата, така че да свършим с тази работа и да си ходим. Кълна се, мразя да работя в неделя и вече съм капнал. Трябва да му задам тези въпроси, а господин Кейл може да не отговаря на нито един от тях, но аз ще ги задам, така че да мога да си отида у дома, да вдигна краката си на високо и да изпия една бира. Робин въздъхна. Погледна към Кейл. Не отговаряй докато не ти кажа, че може. Разтревожен, Кейл кимна. Намръщен, Робин се обърна към Брайс. Продължавай. Когато пристигнахме в къщата на господин Кейл миналия четвъртък, каза Брайс, след като той ни се обади и съобщи за двата смъртни случая, забелязах, че единият крачул на панталоните му и долният край на пуловера му са леко влажни, едва забележимо. Добих впечатление, че е изпрал всичко, което е носил на себе си и просто не е оставил достатъчно дълго дрехите си в сушилнята. Така че надникнах в мокрото помещение и открих нещо интересно. В шкафа точно до машината, където госпожа Кейл е държала сапоните, препаратите за пренеомекотителите, имаше два кървави отпечатъка върху голямата кутия чир. Единият бе размазан, но другият беше ясен. От лабораторията казаха, че отпечатъкът е на господин Кейл. Чия бе кръвта по кутията? Остро попита Робин. И госпожа Кейл, и Дани са нулева група. Както и господин Кейл. Това прави нещата малко по-трудни за нас. Кръвта върху кутията с прах за пране. Прекъсна го Робин. Нулева група. Тогава може да е била собствената кръв на клиента ми. Може да е останала върху кутията от порано, може би след като е работил в градината миналата седмица. Брайс поклати глава. Както знаеш, Боб, цялата тази работа с кръвния тест е много усъвършенствана напоследък. Пробата може да се разгради на толкова ензими и протеини. Човешката кръв е почти така уникална, както и отпечатъците от пръсти. Така че съвсем определено кръвта по кутията с чир, кръвта върху ръката на господин Кейл, когато е оставил тези два отпечатъка, е кръв на малкия Дани Кейл. Сивите очи на Флетчер Кейл останаха безизразни и непроменени, но лицето му силно пребледня. Мога да обясня, отвърна той. Почакай, каза Робин. Първо обясни на мен, насаме. Адвокатът заведе клиента си в далечния ъгъл на стаята. Брайс се отпусна на стола. Чувстваше се много остарял. Съсипан. Беше в това състояние от четвъртък, откак видя покъртителното, сгърчено телце на Дани Кейл. Очакваше да изпита значително удовлетворение като притисне Кейл. Но не изпита нищо подобно. Робин и Кейл се върнаха. Шерифе, страхувам се, че моят клиент е извършил глупост. Кейл се опита да си придаде засрамен вид. Сторил е нещо, което може да се изтълкува погрешно, точно както вие сте го разбрали. Господин Кейл е бил оплашен, объркан и изпълнен с мъка. Не е разсъждавал нормално. Сигурен съм, че всеки съдебен заседател би го съжалил. Виждате ли, когато намерил малкото си момче, той го вдигнал. Той ни каза, че не го е докосвал. Кейл издържа погледа на Брайс и каза. Когато видях Дани да лежи на пода, не можех да повярвам, че е мъртъв. Вдигнах го. Мислех да го заведа в болницата. По-късно, след като застрелях Джоана, погледнах надолу и видях, че целият съм в кръвта на Дани. Бях застрелял жена си, но изведнъж осъзнах, че може да изглежда като че съм убил също така и собствения си син. В ръката на съпругата ви имаше касапски нож, каза Брайс. И върху нея навсякъде имаше от кръвта на Дани. И вие трябва да сте мислили, че съдебният следовател ще открие ресере във вените й. Сега разбирам това, каза Кейл, вадейки носна кърпа от джоба си и бършайки очите си. Но тогава бях оплашен да не ме обвинят в нещо, което не съм направил. Думата психопат не бе най-подходящата за Флетчер Кейл, реши Брайс. Не беше луд. Нито бе социопат, съвсем не. Нямаше точна дума, която да го характеризира точно. Обаче едно добро, че не можеше да разпознае този тип и да види потенциала за криминална дейност и може би склонността към брутално насилие. Има определен вид мъже, които са много жизнени и обичат действието, мъже с прекалено много кухчар,
чието дрехи са по-скъпи отколкото могат да си позволят, които нямат ни една книга у дома както Кейл, които нямат определено мнение за политика, изкуство, икономика или по какъвто и да е съществен въпрос, които не са вярващи, освен когато ги връхлети нещастие и искат да впечатлят някого със своето благочестие както Кейл, който не принадлежи към никоя религия, а сега чете Библията в килията си най-малко 4 часа дневно, които имат атлетично телосложение, но изглежда се отвръщават от всяко занимание, което е здравословно като физическо упражнение, които прекарват свободното си време в барове и коктейлни заведения, които мамят жените си по навик както Кейл, според всички сведения, които са импулсивни, непостоянни и винаги закъсняват за уречени срещи като Кейл, чието цели са или смътни, или нереални Флетчер Кейл. Той е един мечтател, които често превишават банковия си кредит или лъжат за пари, които лесно взимат пари назаем и бавно ги връщат, които преувеличават, които знаят, че някой ден ще станат богати, но нямат определен план за спечелването на това богатство, които никога не се съмняват и не мислят за следващата година, които се тревожат само за себе си и само когато е твърде късно. Имаше такива хора, такъв тип мъже и Флетчер Кейл бе първокласен екземпляр от въпросния животински вид. Брайс бе виждал и други като него. Очите им бяха винаги безизразни, в тях не можеше да се види нищо. Лицата им изразяваха чувства според случая, макар и всеки израз да бе пресилен. Когато изразяваха загриженост към всеки друг освен себе си, лицемерието им бе очевидно. Не бяха обременени с разкаяние, морал, любов или съпричастие. Често водеха живот на приемлива разруха, съсипвайки и огорчавайки онези, които ги обичаха, разтърсвайки живота на приятелите си, които им вярваха и се уповаваха на тях, мамейки доверието, но никога не прекрачваха чертата на откритото престъпно поведение. От време на време обаче някой такъв мъж отиваше по-далече. И понеже бе от хората, които никога не правят нещата наполовина, винаги отиваше много, прекалено далече. Малкото, разкъсано, кърваво тяло на Дани Кейл, лежащо на купчинка. Сивотата, обгърнала ума на Брайс, все повече се сгъстяваше, докато накрая заприлича на студен мазен смок. Той рече на Кейл. Ти ни разказа, че жена ти пуши много марихуана от 2 години и половина. Точно така. По мое указание, следователят потърси някои признаци, които иначе не биха го заинтересували. Например, състоянието на дробовете на Джоана. Тя изобщо не е била пушач, да не говорим за марихуана. Дробовете бяха чисти. Аз казах, че тя пушеше опиати, а не тютюн, изтъкна Кейл. Пушенето на марихуаната и пушенето на обикновен тютюн еднакво увреждат дробовете, каза Брайс. В случая на Джоана няма никакви поражения. Но аз... Тихо, посъветва клиента си Боб Робин. Той насочи дългия си тънък пръст към Брайс, поклати го и каза, важно е дали в кръвта има ресере или няма. Имаше, каза Брайс. Имаше, но не го е пушила. Джоана го е взела през устата. Все още има голямо количество в стомаха й. Робин премигна очудено, но бързо се съвзе. Ето, каза той. Взимала е. Кой го е грижа как? Всъщност, каза Брайс, в стомаха й имаше повече, отколкото в кръвта. Кейл се опита да си придаде едновременно невинен и изненадан вид, дори неговите гъвкави черти се бяха напрегнали от усилие. Мръщайки се, Боб Робин каза. Значи имала повече в стомаха, отколкото във вените. И какво от това? Ангелският прах се усвоява бързо от организма. Взет през устата, не остава в стомаха задълго. Значи, ако Джоана е погълнала достатъчно наркотик, за да полудее, не е имало време да й подейства. Разбираш ли, взела е ресере с сладолед, който е покрил нейния стомах отвътре и забавил разтварянето на опията. По време на аутопсията, съдебният лекар намери частично усвоен от храносмилателната система шоколадов сладолед. Така че не е имало време ресере да предизвика халюцинации или да я докара до дива ярост. Брайс замълча и пое дълбоко въздух. В стомаха на Дани също имаше шоколадов сладолед, но без ресере. Когато господин Кейл ни каза, че се е върнал у дома по-рано в четвъртък, той не спомена, че е донесъл нещо за следобедно черпене на семейството. 1 кило шоколадов сладолед. Лицето на Флетчер Кейл остана безизразно. Изглежда бе изразходвал колекцията си от човешки изражения. Брайс каза. Намерихме полупразна кутия с сладолед в фризера на семейството. Шоколадов. Това, което мисля,
че е станало, господин Кейл, е, че ти си сипал сладолет на всички. Смятам, че тайно си поръсил порцията на жена си сре-се-ре, за да можеш по-късно да обявиш, че е била в наркоманско безумие. Не си предполагал, че съдебният лекар може да те хване. Почакай една проклета минута. Изкрещя Робин. После, когато си изпрал кървавите си дрехи, каза Брайс на Кейл, ти си измил и изцапаните с сладолет чини и си ги прибрал, защото твоята версия е, че когато си се прибрал от работа, малкият Дани вече е бил мъртъв, а майка му вече полудяла от ре-се-ре. Това е само предположение, каза Робин. Забрави ли за мотива? Защо за Бога моят клиент ще извърши такова ужасно нещо? Наблюдавайки очите на Кейл, Брайс каза. High Country Investments. Лицето на Кейл остана безизразно, но очите му проблеснаха. High Country Investments. Попита Робин. Какво е това? Брайс погледна Кейл. Купувал ли си сладолет миналия четвъртък преди да се върнеш вкъщи? Не, глухо отвърна Кейл. Управителят на денонощния магазин на улица Калдър каза, че си купувал. Мускулите на челюстите на Кейл изпъкнаха, когато стисна зъби от яд. Какво значи High Country Investments? Попита Робин. Брайс изстреля още един въпрос към Кейл. Познаваш ли мъж на име Джинтър? Кейл само зяпаше. Понякога хората го наричат просто Джитър. Кой е той? Попита Робин. Шефът на хромовия демон, каза Брайс, наблюдавайки Кейл. Рокерска банда. Джитър търгува с наркотици. Всъщност никога не сме успявали да го хванем, успяхме да вкараме в затвора само някои от неговите хора. Притиснахме Джитър и той ни насочи към един, който призна, че е снабдявал редовно господин Кейл Стрева. Не госпожа Кейл. Тя никога не е купувала. Кой казва? Попита Робин. Това моторизирано плашило. Тази отхвърлена от обществото отрепка. Този пласьор на наркотици. Той не е надежден свидетел. Според нашия източник, господин Кейл не е купил само трева миналия вторник, а и ангелски прах. Човекът, който му е продал наркотика, ще свидетелства в замяна на собственото си освобождение. С животинско умение и бързина, Кейл скочи, сграбчи празния стол до себе си, хвърли го през масата срещу Брайс Хамънд и побягна към вратата на стаята за разпит. В момента, в който столът се отдели от ръцете на Кейл и полетя във въздуха, Брайс вече бе прав и в движение и той прилетя по край главата му, без да го засегне. Когато столът падна зад него на пода, Брайс вече бе заобиколил масата. Кейл отвори вратата и се втурна в коридора. Брайс бе на четири крачки зад него. Тал Уитман скочи от перваза на прозореца като куршум и вече бе на една крачка зад Брайс, викайки. Като стигна коридора, Брайс видя Флетчер Кейл да се насочва към една жълта врата за навън, отдалечена на около 20 крачки. Той се затича след кучия син. Кейл блъсна резето и желязната врата се отвори широко. Брайс го настигна частица от секундата по-късно, когато Кейл точно стъпваше на макадамовия паркинг. Усещайки Брайс близо до себе си, Кейл се извърна като диво животно и замахна с огромния си юмрук. Брайс се наведе и избегна удара, замахна и удари Кейл по стегнатия плосък корем. После замахна отново и го удари по врата. Кейл залитна назад и хвана врата си с две ръце, давайки се и сумтейки. Брайс пристъпи напред. Но Кейл не бе толкова зле ударен, наколкото се правеше. Когато Брайс се доближи, той скочи напред и го стегна в мечешка прегръдка. Копеле, каза Брайс, пръскайки слюнки. Сивите му очи бяха широко отворени. Устните му се бяха отдръпнали назад от зъбите в жестока гримаса. Приличаше на див звяр. Ръцете на Брайс бяха притиснати и въпреки, че самият той бе силен мъж, не можеше да се освободи от желязната хватка. Бориха се няколко стъпки назад, препънаха се и паднаха, като Кейл остана отгоре. Главата на Брайс се удари силно от тротуара и той си помисли, че ще изгуби съзнание. Кейл го удари веднъж, безрезултатно, после се претърколи от него и бързо изпълзя в страни. Отблъсквайки тъмнината, която се надигна пред очите му, учуден, че Кейл се отказа от предимството си, Брайс се надигна на ръце и колене. Разтърси глава и тогава видя към какво се бе отправил другият мъж. Един револвер. Лежеше на чакълената настилка, на няколко метра, проблясвайки смътно на мержелеещата се жълтеникава светлина. Брайс напипа кобура си. Беше празен. Револверът на земята беше неговият. Очевидно бе изскочил от кобура и се бе плъзнал през тротуара при падането.
Ръката на убиеца се доближи до оръжието. Тал Уитман пристъпи, замахна с полицейската си палка и удари Кейл по тила. Едрият мъж падна в несвяст върху револвера. Тал приклекна, преобърна Кейл и провери пулса му. Брайс изкоцука до него, хванал се за главата, която сякаш пулсираше. Как е той, Тал? Добре е. Ще се свести след няколко минути. Тал вдигна оръжието на Брайс и се изправи. Поемайки револвера, Брайс каза. Задължен съм ти. Няма защо. Как е главата ти? Трябва да съм късметлия, ако мина само с аспирин. Не очаквах той да побегне. Нито пък аз, каза Брайс. Когато за такива хора нещата стават все по-лоши и по-лоши, те обикновено стават по-кротки, по-хладнокръвни, по-предпазливи. Е, предполагам, че този е видял как стените около него се събират. Боб Робин стоеше на отворената врата, гледаше ги и клатеше смаяно глава. Няколко минути по-късно, когато Брайс седеше зад бюрото си и попълваше формулярите за обвинение на Флетчер Кейл в двойно убийство, Боб Робин почука на отворената вратата. Брайс вдигна поглед. Е, съветнико, как е клиентът ти? Добре е, но вече не е мой клиент. О, твое ли беше решението или негово? Мое. Не мога да се занимавам с клиент, който ме лъже за всичко. Не обичам да ме правят на глупак. Дали ще пожелая да повикаме друг адвокат тази вечер? Не. Когато го призоват в съда, ще помоли съдията да му определи служебен защитник. Това ще е първата ми работа утре сутринта. Не си губите времето, а? Не и с този, каза Брайс. Робин кимна. Добре. Той е гнила ябълка, Брайс. Знаеш ли, аз съм грешен католик от 15 години, тихо рече Робин. Много отдавна реших, че няма такива неща като ангели, демони и чудеса. Смятах се за твърде образован да вярвам в дявола, с главно да, който крачи наперено по света с копитата си. Но сега в килията Кейл се завъртя към мен и каза, няма да ме хванат. Няма да ме унищожат. Никой няма да успее. Ще се измъкна. Когато го предупредих за прекаления му оптимизъм, той каза, не ме е страх от такива като теб. Още повече, не съм убивал никого, само изхвърлих буклука, който овоняваше живота ми. Господи, каза Брайс. Двамата замълчаха. После Робин въздъхна. Каква е тази работа с High Country Investments? Какъв е мотивът? Преди Брайс да може да обясни, Тал Уитман нахлу в стаята. Брайс, може ли да поговорим? Той хвърли поглед към Робин. Хе-ме, по-добре насаме. Разбира се, каза Робин. Тал затвори вратата зад адвоката. Брайс, познаваш ли доктор Дженифър Пейдж? Тя започна частна практика в Сноуфилд преди известно време. Да, но що за човек мислиш, че е тя? Никога не съм се срещал с нея. Чувал съм, че е добър лекар. Хората горе в малките планински градчета са доволни, че не трябва да минават с кола целия път до Санта Майра за доктор. И аз не съм я виждал. Просто се чудех дали не си чувал нещо за... Дали не пие? Искам да кажа. Да прекалява с алкохола. Не, не съм чувал нищо такова. Защо? Какво става? Тя се обади преди няколко минути. Казва, че Сноуфилд е в бедствено положение. Бедствие. Какво иска да каже? Значи, тя казва, че не знае. Брайс премигна. Истерично ли звучеше? Уплашено, да. Но не истерично. Не иска да каже повече на никого освен на теб. Тя е на линия 3 в момента. Брайс посегна към телефона. Още нещо, каза Тал, по челото му се появиха бръчки. Брайс спря, с ръка на слушалката. Каза ми нещо, но няма смисъл. Тя каза. Да. Каза, че всички са мъртви там горе. Всички в Сноуфилд. Каза, че тя и сестра и са единствените живи. 10. Сестри и полицай, Джен и Лайза напуснаха къщата на Оксли по същия начин както бяха влезли, през прозореца. Нощта ставаше все по-хладна. Вятърът отново се бе надигнал. Върнаха се обратно в къщата на Джен и в горната част на Skyline Road и взеха якета, за да се предпазят от студа. После се спуснаха отново по хълма до шерифския участък. Пред градския затвор имаше дървена пейка, закрепена до бордюра на тротуара и те седнаха и зачакаха помощта от Санта Майра. Колко време ще им трябва да дойдат до тук? Попита Лайза. Ами, Санта Майра е на повече от 50 км от тук и пътят е с много завой. А трябва да вземат и някои необичайни предпазни мерки.
Дженни погледна ръчния си часовник. Предполагам, че ще пристигнат след около 45 минути. Най-много час. Господи! Не е толкова дълго, мила. Момичето вдигна кожената пухкава яка на дънковото си яке. Дженни, когато телефонът иззвъня в къщата на Оксли и ти отговори. Да. Кой се обади? Никой. Какво чу? Нищо, излъга Дженни. По израза на лицето ти помислих, че някой те заплашваше. Бях разстроена, разбира се. Когато иззвъня, помислих, че телефоните са проработили, но когато вдигнах слушалката, линията пак не работеше и се почувствах съкрушена. Това беше всичко. И после линията се оправи. Да. Сигурно не ми вярва, помисли си Дженни. Смята, че се опитвам да я предпазя от нещо. И разбира се, наистина го правя. Как да обясня усещането, че нещо зло беше от другата страна на линията? Дори аз самата не мога да го разбера. Кой или какво бе на телефона? Защо той, или то, ме остави накрая да набера номера? По улицата прелетя парче хартия. Нищо друго не помръдваше. През луната премина лек облак. След известно време Лайза каза. Дженни, в случай, че ми се случи нещо тази нощ. Нищо няма да ти се случи, мила. Но в случай, че наистина ми се случи нещо тази нощ, настоя Лайза, искам да знаеш, че аз. Че аз наистина. Се гордея с теб. Дженни прегърна сестра си през раменете и те се притиснаха силно една към друга. Сестричке, съжалявам, че не прекарахме повече време заедно през всичките тези години. Ти идваше у дома, когато можеше, каза Лайза. Зная, че не ти беше лесно. Трябваше да изчета няколко десетки книги за това през какво трябва да премине един човек, за да стане доктор. Винаги съм знала, че си много претоварена, че трябва да се безпокоиш за много неща. Дженни каза изненадана. И все пак трябваше да идвам по-често. Понякога Дженни не се връщаше вкъщи, понеже не можеше да понесе обвинението в очите на майка си, обвинението, което бе дори още по-силно и въздействащо, защото никога не бе изречено с думи. Ти уби баща си, Дженни, ти разби сърцето му и това го уби. И мама винаги се гордееше с теб, каза Лайза и това заявление не само изненада Дженни, то направо я разтърси. Мама винаги казваше на хората, че дъщеря е доктор. Лайза се усмихна, припомняйки си. Мисля, че понякога приятелите и от Брич клуба бяха готови да я изхвърлят, ако спомене още веднъж за твоите стипендии и добрите ти бележки. Дженни премигна. Сериозно ли говориш? Разбира се, съвсем сериозно. Но мама не. Какво не? Попита Лайза. Ами, никога ли не каза нещо за... За татко? Той почина преди 12 години. Господи, зная. Умрял, когато съм била на 2 години и половина. Лайза се намръщи. За какво говориш? Искаш да кажеш, че никога не си чула мама да ме обвинява? За какво? Преди Дженни да успее да отвърне, гробищното спокойствие на Сноуфилд бе пометено. Всички светлини угаснаха. Три патрулиращи коли потеглиха от Санта Майра и се насочиха към обвитите от мрака хълмове, към окъпаните в лунна светлина склонове на Сиера, към Сноуфилд, с включени червени мигащи светлини. Колата, която шофираше Тал Уитман, бе първата от носещата се с голяма скорост процесия, шерифът Хамънд седеше до него. Горди Броган бе на задната седалка с още един помощник шериф, Джейк Джонсън. Горди беше уплашен. Разбираше, че страхът му не се вижда и бе благодарен за това. В действителност той приличаше на човек, който не знае що е страх. Беше висок, седри кости и мускулест. Ръцете му бяха силни и дълги като ръцете на професионален баскетболист. Изглеждаше способен да направи на пух и прах всеки, който го ядоса. Знаеше, че лицето му е доста привлекателно, жените му го бяха казвали. Но беше сурово лице, тъмно. Устните му бяха тънки и придаваха на устата му жесток вид. Джейк Джонсън бе изразил това най-точно. Горди, когато се намръщиш, приличаш на човек, който яде живи пилете на закуска. Но въпреки страшния си вид, Горди Броган бе изплашен. И не перспективите за заразяване или отравяне бяха поводът за страха на Горди. Шерифът бе казал, че има признаци хората в Сноуфилд да са убити не от бацили или токсични вещества, а от други хора.
Горди се плашеше, че може да се наложи да използва пистолета си за пръв път, откакто бе станал помощник шериф преди година и половина. Плашеше се да не се наложи да застреля някого, независимо дали за да спаси собствения си живот, този на друг полицай или на някоя жертва. Не смяташе, че може да направи това. Преди 5 месеца Горди бе открил в себе си опасна слабост, когато се отзова на едно спешно обаждане от магазина Donner's Sports. Един недоволен бивш служител, як мъж на име Лео Сайпс, се върнал в магазина 2 седмици след като бил уволнен, набил управителя и счупил ръката на служителя, който заел неговото място. Когато Горди пристигна на мястото, Лео Сайпс, огромен, тъп и пиян, вече трошеше и цепеше с една дърварска брадва цялата стока. Горди не успя да го убеди да се предаде. Когато Сайпс се нахвърли върху него, размахвайки брадвата, Горди извади револвера си. И тогава разбра, че не може да го използва. Пръстът на спусъка стана крехък и неогъваем като лед. Трябваше да остави револвера и да рискува физически сблъсък с Сайпс. Някак си успя да му отнеме брадвата. Сега, 5 месеца по-късно, когато седна отзад в патрулната кола и слушаше разговора на Джейк Джонсън с шерифа Хамънд, стомахът на Горди се свиваше при мисълта какво би могъл да причини 45 калибровият куршумско хвръх на един човек. Би могъл буквално да му отнесе главата. Би могъл да размаже рамото му на парцали от плът и парченца кости. Би могъл да разкъса гръдния му кош, раздробявайки сърцето и всичко друго по пътя си. Би могъл да отнесе крак, ако порази капачката на коляното, би могъл да превърне лицето в кървава каша. А Горди Броган, Бог да му е на помощ, бе неспособен да причини някому такива неща. Такава беше ужасната слабост на Горди. Той знаеше, че някои люди биха казали, че неговата неспособност да застреля друго същество не е слабост, а признак на морално превъзходство. Обаче той знаеше, че това не е вярно. Понякога застрояването е морален акт. Служителите на закона даваха клетва да бранят обществото. За един полицай неспособността да застрелва, когато това е явно оправдано, бе не само слабост, но и лудост, дори може би грях. През 5-те месеца, които изминаха след разстройващия епизод в магазина Donner's Sport, Горди имаше късмет. Случиха му се само няколко повиквания, при които имаше буйстващи заподозрени. И за щастие, той успяваше да ги застави да се подчинят чрез използване на юмруците или палката си, или чрез предупредителни изстрели във въздуха. Веднъж, когато изглеждаше, че не можеше да избегне стрелянето по човек, един друг офицер, Франко 3, стреля пръв във въоръжения мъж, преди Горди да бъде изправен пред непосилната задача да натисне спусъка. Ала сега в Сноуфилд се бе случило някакво невъобразимо насилие. И Горди много добре знаеше, че на насилието често се налага да се отвръща с насилие. Оръжието на бедрото му се струваше страшно тежко. Чудеше се дали наближава моментът, когато слабостта му ще излезе наяве. Чудеше се дали ще умре тази нощ, или пък дали ще причини със своята слабост ненужната смърт на някой друг. Пламенно се молеше да преодолее това нещо. Сигурно бе възможно един човек да бъде кротък по натура и все пак да притежава самообладанието да предпазва себе си, приятелите си и своя вид. Червените светлини просветваха по покривите на трите бяло-зелени полицейски патрулни коли, които следваха криволичещата магистрала през обгърнатите от мрак планини, нагоре към възвишенията, където лунната светлина създаваше впечатление, че първият сняг за сезона вече бе паднал. Горди Броган бе оплашен. Уличните лампи и другите светлини изгаснаха, потапяйки града в тъмнина. Джен и Лай заскочиха от дървената пейка. Какво стана? Ше-ше-ше-те, каза Джени. Слушай. Ала имаше само неизменна тишина. Вятърът бе спрял да духа, сякаш сепнат от внезапното прекъсване на тока. Слава Богу, че луната свети, помисли си Джени. С разтоптяно сърце, Джени се обърна и разгледа сградите зад тях. Градския затвор. Едно малко кафене. Магазините. Градските къщи. Всички входове бяха толкова тъмни, че бе трудно да се каже дали вратите са отворени или затворени, точно сега те може би се отваряха бавно, за да пуснат страшната, демонично съживена смърт из нощните улици. Стига! Помисли си Джени. Смъртта не може да се върне отново към живот. Очите й се спряха на вратата на покрития служебен проход между шерифския участък и съседния магазин за подаръци. Беше точно като тесния, мрачен пасаж до пекарнята на Либерман. Криеше ли се нещо в този тунел?
И не се ли промъкваше то неумолимо в мрака към другата страна на вратата, готово да изскочи на тъмния тротуар? Отново този примитивен страх. Това усещане за злото. Този суеверен ужас. Ела, каза тя на Лайза. Къде? На улицата. Нищо не може да ни хване там. Без да го видим, че идва, довърши разбиращо Лайза. Отидоха по средата на осветената от луната улица. Колко остава до идването на шерифа тук? Попита Лайза. Поне още 15-20 минути. Светлините на целия град се запалиха едновременно. Брилянтен поток от електрически лъчи ги зашемети и изненада, после всичко отново изгасна. Дженни вдигна револвера, без да знае на къде да го насочи. Гърлото й се бе стегнало от страх, устата й пресъхнала. Взрив от звуци, нечовешки вой, префуча през Сноуфилд. Дженни и Лайза заедно изпищяха в оплаха и се завъртяха, блъскайки се една в друга, невиждащи в осветената от луната нощ. Сетне настана тишина. Сетне още един писък. Тишина. Какво е това? Попита Лайза. Пожарната. Повтори се, кратък изблик на пронизваща сирена от към източната страна на Сейнт Мориц Уей, от станцията на Сноуфилдската доброволна пожарна команда. Банк. Дженни подскочи отново и се завъртя. Банк? Банк? Църковна камбана, каза Лайза. Католическата църква, западно от Вейл. Камбаната би още веднъж, силен, дълбок, тъжен звук, който отекна в тъмните прозорци по Скайлайнера от и другите, невидими прозорци из целия мъртъв град. Някой трябва да дърпа въжето на камбаната, каза Лайза. Или да натиска бутона на сирената. Значи трябва да има още някой освен нас. Дженни не каза нищо. Сирената отново прозвуча, зави и после замря, зави и замря, и камбаната на черквата започна да бие отново, и камбаната и сирената заазвучаха едновременно, после пак и пак, сякаш обявяваха появата на някой от огромно значение. В планините, на 1 км от отклонението за Сноуфилд, нощният пейзаж се представяше единствено в черно и сребристо лунно. Мержелеещите се дървета изобщо не бяха зелени, бяха мрачни форми, по-скоро сенки, с беловати кичури от неясно очертани иглички и листа. За разлика от тях, банкетите на магистралата бяха осветени в кърваво червено от светлините, разпръсвани от въртящите се сигнални лампи отгоре на трите форда, които носеха върху предните си врати отличителните знаци на службата на окръжния шериф на Санта Майра. Помощник шерифът Франко Три караше втората кола, а помощник шерифът Стю Оргъл се бе отпуснал на мястото до него. Франко Три бе строен, мускулест, с добре подстригана прошарена коса. Чертите му бяха остри и пестеливи, сякаш Господ не е бил в настроение да пропилява нищо в онзи ден, в който създал генетичния код на Франк. Пъстри очи под добре очертани вежди, прав патрициански нос, уста, която не бе нито прекалено свидлива, нито прекалено щедра, малки, почти бездолната мека част, уши прилепваха плътно към главата. Мустаците му бяха добре поддържани. Франк носеше униформата точно както пишеше в правилника. Черни ботуши, лъснати до огледален блясък, кафяви панталони с много добре изгладени ръбове, кожен колан с кобур, поддържан блестящ и гъвкав сланолин, чиста и добре изгладена риза. Не е честно, каза Стю Оргъл. Началниците не винаги трябва да бъдат честни, трябва само да бъдат прави, отвърна Франк. Какъв началник? Попита раздразнено Оргъл. Шерифът Хамънд. Не става ли дума за него? Не мисля за него като за началник. Ами че той е точно това, каза Франк. Иска да ме скапе, рече Оргъл. Копелето. Франк не каза нищо. Преди да постъпи в полицията, Франко Три беше професионален армейски офицер. Беше се оттеглил от американската армия на 44 години, след 25 години изрядна служба и се бе завърнал в Санта Майра, града, в който бе роден и отраснал. Възнамеряваше да създаде малък бизнес с цел да прибави нещичко към малката си пенсия и да се занимава с нещо, но не успя да открие нищо, което да го заинтересува. Постепенно започна да разбира, че поне за него не си струва да се занимава с работа без униформа, без заповеди, без физически риски и чувство за обществена полезност. Преди 3 години, на 46 годишна възраст, Франк постъпи в отдела на шерифа и въпреки понижението от майор, който чин имаше в армията, бе доволен. Тоест, беше доволен, освен в онези случаи, обикновено веднъж в месеца, когато беше партньор с Стю Оргъл.
Норгъл бе непоносим. Франк го търпеше само като тест за собствената си самодисциплина. Норгъл бе мърляв. Често косата му се нуждаеше от миене. Когато се бръснеше, винаги пропускаше част от четината си. Униформата му бе измачкана, а ботушите никога не блестяха. Имаше прекалено голям корем, прекалено дебели бедра и прекалено дебел задник. Норгъл бе досаден. Нямаше никакво чувство за хумор. Не четеше, не знаеше нищо, и въпреки това имаше твърдо мнение по всеки текущ обществен или политически въпрос. Норгъл бе влечуго. Беше на 45 години и все още си виреше носа на обществени места. Плямпаше и ругаеше самоуверено. Все така облегнал се отпуснато върху вратата на колата, Норгъл каза. Би трябвало дежурството ми да свърши в 10. По дяволите, в 10 часа. С онази секс-бомба на разположение. Не е честно Хамънд да ме спира с тези щуроти в Сноуфилд. Франк не се хвана. Не го попита с кого е имал среща. Просто караше колата и внимаваше в пътя, надявайки се Норгъл да не му довери коя е онази секс-бомба. Тя е сервитьорка в Спанки Динър, каза Норгъл. Може да си я виждал. Блондинка. Казва се Беатрис, вика ти Беа. Рядко се отбивам в Спанки Динър, отвърна Франк. О, никак не е зле в лицето, знаеш ли. Страшно е. Има няколко излишни килограма върху себе си, не много, но смята, че изглежда по-зле, отколкото е всъщност. Несигурност, разбираш ли? Така че ако я подхванеш правилно, ако поработиш върху съмненията й, разбираш ли, и после й кажеш колко я желаеш, както и да е, въпреки че е малко дундеста, е, по дяволите, тя ще направи всичко, което поискаш. Всичко. Простакът се изсмя, сякаш бе казал нещо невероятно смешно. На Франк му се искаше да го удари през лицето, но се въздържа. Норгъл бе женомразец. Говореше за жените като за някаква низша порода. Представата, че един мъж може да е щастлив да сподели живота си и да се грижи съкровено за една жена, представата, че жената може да бъде обичана, уважавана, ухажвана и ценена за нейния ум, интуиция и чувство за хумор, бе напълно чужда на разбиранията на Стю Норгъл. Франко Три, от друга страна, бе женен от 26 години за своята прекрасна Рут. Обожаваше я. Макар и да разбираше, че е егоистично, понякога се молеше той да умре пръв, така че да не му се наложи да живее без Рут. Този проклет Хамънд постоянно се заяжда с мен. Винаги ме ръчка. За какво? За всичко. Не харесва начина, по който носи униформата си. Не харесва как пише рапортите си. Каза ми, че трябва да се опитам да подобря държанието си. Господи, моето държание иска да ме направи за смях, но няма да стане. Ще издържа още 5 години, разбираш ли, така че да взема пенсия за 30 годишен стаж. Това копеле няма да ме притисне да се размина с пенсията. Приблизително преди 2 години, избирателите в Санта Майра бяха одобрили едно предложение, с което се закриваше градската полиция и изпълнението на закона в техния град се поставяше в ръцете на службата на окръжния шериф. Това бе вот на доверие към Брайс Хамънд, който бе изградил окръжната служба, но едно изискване на предложението бе никой от офицерите в града да не загуби работата или пенсията си поради прехвърлянето на пълномощията. Така на Брайс Хамънд му натрапиха Стюарт Оргъл. Стигнаха отклонението за Сноуфилд. Франк хвърли поглед в страничното огледало и видя третата патрулна кола да се отделя от останалите. Както бе планирано, тя се отклони и застана напряко на шосето за Сноуфилд, блокирайки го. Колата на шерифа Хамънд продължи към Сноуфилд, а Франк я последва. Защо по дяволите трябва да носим вода? Попита Оргъл. 3-6 литрови бутилки с вода стояха отзад на пода на колата. Водата в Сноуфилд може да е заразена, каза Франк. А всичката храна, която натоварихме в багажника? Още по-малко можем да се доверим на храната там. Не вярвам всички да са мъртви. Шерифът не успя да се свърже с Пол Хендерсън в участъка. Какво тогава? Хендерсън е тъпак. Докторката там горе казала, че Хендерсън е мъртъв, заедно с... Господи, докторката или не е с всичкия си, или е пияна. И без това, кой по дяволите би отишъл при доктор жена? Тя сигурно се е чукала с всички в медицинското училище. Какво? Никоя женска няма това, което е нужно за изкарването на такава диплома. Норгъл, ти не преставаш да ме очудваш. Какво те тормози? Попита Норгъл. Нищо. Няма значение.
Добре, аз не вярвам всички да са умрели, избълва Лоргъл. Един друг проблем с Стю Лоргъл бе, че той нямаше никакво въображение. Какви глупости. Аз имам среща с секс-бомба. Франко 3, от друга страна, имаше добре развито въображение. Може би твърде развито. Докато караше високо в планината и минаха по край табелата, на която пишеше Сноуфилд, 3 мили, въображението му работеше с пълна пара. Имаше тревожно усещане, предчувствие. Подозрение, че карат направо към ада. Сирената на пожарната команда виеше. Църковната камбана биеше все по-бързо и по-бързо. Оглушителна какофония дрънчеше из града. Джени, извика Лайза. Отваряй си очите. Внимавай за някакво раздвижване. Улицата бе изпъстрена от хиляди сенки. Имаше твърде много тъмни места за наблюдаване. Сирената виеше и камбаната биеше, и светлините отново започнаха да мигат, в къщите, в магазините, по улиците, светваха и угасваха и то така рязко, че създаваха стробоскопичен ефект. Скайлайнера отпремигваше, сградите сякаш се накланяха към улицата, сетне се отдръпваха назад, сетне пак скачаха напред, сенките танцуваха отривисто. Джени се завъртя в пълен кръг, с насочен пред себе си револвер. Ако нещо се приближаваше под прикритието на стробоскопични ясняк от светлини, тя не би го забелязала. Тя си помисли, дали когато шерифът пристигне, няма да намери две отрязани глави по средата на улицата? Моята и тази на Лайза. Църковната камбана биеше по-силно от всякога и биеше непрекъснато, бясно. Сирената виеше оглушително вкъсащ нервите писък. Изглеждаше цяло чудо, че прозорците още не се бяха начупили. Лайза бе запушила ушите си с ръце. Ръката на Джени, която държеше оръжието, трепереше. Не можеше да я задържи неподвижна. Сетне всичко свърши, така рязко, както и бе започнал хаосът. Сирената заглъхна. Камбаната спря. Светлините останаха включени. Джени огледа улицата, очаквайки нещо да се случи, нещо по-лошо. Но нищо не се случи. Градът бе спокоен като гробище. Изведнъж се появи вятър и дърветата се разклатиха, сякаш откликваха на неосезаема за човешкото ухо музика. Лайза преодоля изумлението си и каза. Беше като че. Като че се опитваха да ни стреснат. Дразнейки ни. Дразнене, каза Джени. Да, точно на това приличаше. Играят си с нас. Като котка с мишка, тихо отвърна Джени. Стояха по средата на безмълвната улица, страхувайки се да се върнат на пейката пред градския затвор, за да не би тяхното движение да предизвика отново сирената или камбаната. Внезапно чуха глухо бучене. За момент стомахът на Джени се стегна. Тя вдигна пак револвера, въпреки че не виждаше къде да стреля. После разпозна звука, моторите на коли, изкачващи стръмния планински път. Извърна се и се загледа надолу по улицата. Шумът от двигателите се засилваше. Зад завоя се появи кола, в края на града. Мигаща червена светлина на покрива. Полицейска кола. Две полицейски коли. Слава Богу! Каза Лайза. Джени бързо отведе сестра си до постлания с каменни плочи тротуар пред участъка. Двете бяло-зелени патрулни коли изкачиха бавно опустялата улица и завиха под ъгъл до бордюра пред дървената пейка. Двата двигателя изгаснаха едновременно. Мъртвешката тишина на Сноуфилд отново завладя нощта. Един доста симпатичен черен мъж в униформа на помощник шериф излезе пръв от колата, оставяйки след себе си вратата отворена. Той погледна към Джени и Лайза, но не проговори веднага. Вниманието му бе завладяно от неестествено тихата, безлюдна улица. Втори мъж излезе от предната врата на същата кола. Имаше непокорна песъчлива коса. Клепачите му бяха толкова натежали, че изглеждаше като че всеки момент ще заспи. Бе облечен в цивилни дрехи, сиви панталони, бледо-синя риза и тъмно-синьо яке, но на него имаше прикачена значка. Още четирима мъже излязоха от патрулните коли. Всичките шест новодошли застанаха безмълвно за един дълъг момент, очите им оглеждаха тихите магазини и къщи. В този странен, продължителен миг, Джени усети смразяващо предчувствие, на което не и се искаше да повярва. Беше сигурна, усещаше, знаеше, че не всички от тях щяха напуснат това място живи. 11. Разследване. Брайс приклекна до тялото на Пол Хендерсън. Останалите седем, неговите хора, доктор Пейч и Лайза, се бяха събрали в приемната, зад дървената преграда в Сноуфилдския шерифски участък.
бяха притихнали в присъствието на смъртта. Пол Хендерсън беше добър човек с добри инстинкти. Смъртта му бе голяма загуба. Брайс каза. Доктор Пейдж. Тя приклекна от другата страна на трупа. Да. Не сте ли местили тялото? Дори не съм го пипала, шерифе. Няма ли кръв? Точно както виждате. Никаква кръв. Раната може да е на гърба, каза Брайс. Дори и да е така, пак щеше да има кръв на пода. Може би. Той се взря в поразителните очи на Джени, зелено, изпъстрено с злато. Обикновено не местя тялото преди съдебният лекар да го е видял. Но този случай е извънреден. Трябва да обърна този мъж. Не съм сигурна дали не е опасно да го докосвате. Някой трябва да го стори, каза Брайс. Доктор Пейдж се изправи и всички се отдръпнаха на няколко крачки. Брайс сложи ръка върху пурпурно-черното обезобразено лице на Хендерсън. Кожата е още леко топла, рече той учудено. Доктор Пейдж каза. Не смятам, че са мъртви от дълго време. Но едно тяло не губи цвета си и не се подува само за няколко часа, каза Тал Уитман. Тези тела могат, каза докторът. Брайс преобърна трупа, излагайки на пока с гърба. Нямаше рана. Надявайки се да открие някакво неестествено хлътване в черепа, Брайс зарови пръсти в гъстата коса на мъртвия мъж, опипвайки костите. Ако бяха ударили помощник шерифа силно отзад по главата. Но случаят не бе такъв. Черепът бе непокътнат. Брайс се изправи. Докторе, онези два случая на обезглавяване, които споменахте. Струва ми се, че трябва да ги видим. Може ли един от вашите хора да остане тук с сестра ми? Разбирам чувствата ви, каза Брайс. Но едва ли ще е разумно да разделям хората си. Може би няма сигурност в многобройността, но от друга страна може и да има. Всичко е наред, увери Лайза Джени. И без това не желая да оставам. Тя беше смело момиче. И тя, и по-голямата и сестра възбуждаха любопитството на Брайс Хамънд. Бяха бледи, а очите им бяха трескави от потресения и ужас като на дервиши, но се справяха много по-добре, отколкото биха се справили повечето хора в този странен кошмар. Сестрите Пейдж поведоха групата навън от участъка и надолу по улицата към пекарнята. За Брайс бе трудно да повярва, че съвсем неотдавна Сноуфилд е бил нормално оживено градче. Градът изглеждаше сух, опустошен и мъртъв като стар изоставен град в далечна пустиня, някъде на края на света, където дори вятърът често забравя да отиде. Мълчанието, покрило града, приличаше на тишина от безброй години, от десетки години, от векове, тишина от невъобразимо дълго натрупване на епохи върху епохи. Скоро след пристигането в Сноуфилд, Брайс бе използвал електрически мегафон, за да призове за някакъв отговор от притихналите къщи. Сега дори изглеждаше глупаво, че бе очаквал отговор. Те влязоха в пекарнята на Либерман през предния вход и отидоха в кухнята в задната част на сградата. На дървения плот, две отрязани ръце държаха дръжките на точилка. Две отрязани глави надничаха от две врати на фурни. О, господи, каза тихо Тал. Брайс потръпна. Очевидно нуждаейки се от опора, Джейк Джонсън се облегна о един висок бял шкаф. Норгъл каза. Боже мой, били са заклани като двойка тъпи крави, и всички заговориха едновременно. Защо по дяволите някой би? Болен, извратен. А къде са телата? Да, рече Брайс, повишавайки глас да надвие приказките, къде са телата? Нека ги открием. За няколко секунди никой не помръдна, всички се смразиха от мисълта какво биха могли да открият. Доктор Пейдж, Лайза, не е нужно да ни помагате, каза Брайс. Стойте настрана. Лекарката кимна. Момичето се усмихна с признателност. Те тревожно претърсиха всички шкафове, отвориха всички чекмеджета и врати. Горди Броган надникна вътре в голямата фурна, която нямаше стъклен прозорец, а Франко Три влезе в хладилното помещение. Брайс прегледа малката, блестяща от чистота туалетна в единия край на кухнята. Но не откриха телата, или каквито и да било части от телата, на двамата възрастни. Защо им е било на убийците да извозват телата? Попита Франк. Може да си имаме работа с някаква секта, каза Джейк Джонсън. Може би телата са им били нужни за някакъв странен ритуал. Ако е имало някакъв ритуал, каза Франк, на мене ми се струва, че е бил проведен точно тук.
Горди Броган се стрелна към туалетната, припъвайки се като голямо дългоресто дете, съставено сякаш само от дълги крака, дълги ръце, лакти и колене. През вратата, която той затръшна зад себе си, се чуха звуци от повръщане. Стюоргъл се изсмя и рече: «Господи, какъв мухлю!» Брайс се обърна към него и изръмжа. «Какво по дяволите намираш за толкова смешно, Оргъл? Тук са умрели хора. На мен реакцията на Горди ми изглежда по-нормална от нашата». Лицето с свински очички и големи челюсти на Оргъл притъмня от гняв. Той нямаше интелекта да се почувства неловко. «Господи, как презирам този мъж», помисли си Брайс. Когато Горди се върна от банята, изглеждаше смутен. «Извинявай, шерифе». «Няма причини да се извиняваш, Горди». Прекосиха кухнята и помещението за продажби и излязоха на тротуара. Брайс веднага тръгна към дървената врата между пекарнята и съседния магазин. Надникна над нея в тъмния покрит пасаж. Доктор Пейдж се доближи до него и той попита: «Това ли е мястото, където сте помислили, че има нещо в градите?» «Ами, на Лайза и се стори, че се бе спотаило по край стената. Но беше в този пасаж». «Да». Тунелът бе напълно тъмен. Брайс взе фенерчето с дълга дръжка на тал, отвори скърцащата врата, извади револвера си и пристъпи в пасажа. Вътре се носеше неопределена миризма на влажно. По скърцването на ръждясалите панти на вратата и после звукът от собствените му стъпки проехтяха напред в тунела. Лъчът на фенера бе мощен и освети почти половината дължина на тунела. Обаче шерифът го фокусира на по-късо разстояние и обходи мястото, изучавайки тухлените стени и сетне тавана, който бе около 3 метра над главата му. Поне в тази част на пасажа по градите нямаше нищо. С всяка стъпка Брайс все повече се убеждаваше, че револверът не му е нужен, докато не стигна почти средата на тунела. Тогава внезапно почувства нещо странно. Някакво вълнение, една студена тръпка на предусещане полази по гърба му. Чувстваше, че вече не е сам. Той бе от хората, които се доверяват на своите съмнения и не пренебрегна това. Спря, вдигна револвера, ослуша се внимателно в тишината, бързо задвижи фенерчето по стените и тавана, огледа с особено внимание градите, погледна напред в мрака почти до изхода от другата страна и дори хвърли поглед назад, за да види дали нещо не се промъква таинствено зад него. Нищо не го причакваше в мрака. И все пак той продължаваше да чувства, че го наблюдават недружелюбни очи. Тръгна отново напред и фенерчето освети нещо. Покрит с метална решетка, на пода на пасажа се намираше един около 30 см квадратен отводнителен канал. Вътре в канала проблесна нещо неясно, отразявайки лъча на фенера. То се движеше. Брайс се доближи предпазливо и насочи светлината право надолу в канала. Каквото и да бе проблеснало, вече го нямаше. Клекна до отводнителния канал и надникна през решетките. Светлината разкри само стените на една тръба. Това бе колектор за дъждовна вода с диаметър около 30 см и бе сух, което означаваше, че едва ли скоро е виждал вода. Да е било плъх. Сноуфилд бе курортно селище, което обслужваше сравнително голям приток от хора. По тази причина градът вземаше необичайно строги мерки за предпазване от всякакъв вид вредители. Разбира се, въпреки старанието в това отношение, присъствието на един-два плъха не бе невъзможно. Онова нещо би могло да бъде плъх. Но на Брайс не му се вярваше. Той измина разстоянието до алеята от другата страна, сетне се върна до вратата, където Тал и другите го чакаха. «Видя ли нещо?» попита Тал. «Нищо», каза Брайс, излизайки на тротуара и затваряйки вратата зад себе си. Разказа им за чувството, че някой го наблюдава и за движението в отточния канал. «Либерманови са били убити от хора», каза Франко 3. «Не от нещо толкова малко, че да пълзи през каналите». «Май случаят наистина е такъв», съгласи се Брайс. «Но ти действително си почувствал нещо там, нали?» тревожно запита Лайза. «Усетих нещо», каза Брайс на момичето. «Всъщност, то не ми въздейства толкова силно, колкото ти каза. Но определено то е. Странно». «Добре», каза Лайза. «Радвам се, че не ни смятате просто за две истерични жени. Вземайки под внимание какво сте преживели, вие двете сте толкова неистерични, колкото изобщо е възможно». «Добре», каза момичето, «Джени е доктор и се надявам аз някой ден да стана доктор, а докторите просто не могат да си позволят да са истерични».
Тя бе сладко дете, въпреки че Брайс не можеше да не отбележи, че по-голямата сестра е дори по-хубава. И момичето, и лекарката имаха една и съща прелестна кестенява коса, гъста и лъскава. Това бе тъмночервен и кавото кафяво на добре полирано черешово дърво. Двете имаха еднаква златиста кожа. И понеже чертите на доктор Пейдж бяха по-зрели от тези на Лайза, те бяха и по-интересни и привлекателни за Брайс. Очите й бяха с една от сянка по-зелени от тези на сестра й. Брайс каза: «Доктор Пейдж, бих искал да видя къщата с барикадираните в кабинета тела». «Да», каза Тал. «Убийствата в заключена стая». «Това е къщата на Оксли на Вейл». Тя ги поведе надолу по улицата към ъгъла на Вейл Лейн и Скайлайн Роуд. Сухото влачене от стъпките им бе единствения звук и Брайс отново си помисли за запустели места, за скарабеите, пъплещи сред купища древни чупливи папируси в пусти гробници. Като зави по Вейл Лейн, доктор Пейдж спря и каза: «Том и Карин Оксли живеят». Живееха на две пресечки по-нататък. Брайс огледа улицата и рече: «Вместо да отидем направо до къщата на Оксли, нека погледнем във всички къщи и магазини от тук до там, поне от тази страна на улицата. Смятам, че е безопасно да се разделим на две групи, по четирима. Няма да отиваме в две различни посоки. Ще сме достатъчно близо да си помагаме, ако се появи опасност. Доктор Пейдж, Лайза, оставате Стал и мен. Франк, поверявам ти втората група». Франк кимна. «Вие четиримата няма да се делите», предупреди ги Брайс. «Всеки да бъде в поле зрението на останалите трима. Разбрано?» «Да, шерифе», отвърна Франк отри. «Добре, вие четиримата ще прегледате първата сграда след ресторанта, а ние ще се заемем с съседната къща. Ще изминем улицата както при игра на дама и ще сравним бележките си в края на блока. Ако се натъкнете на нещо действително интересно, нещо повече от трупове, ще ме повикате. Ако имате нужда от помощ, изстреляйте 2-3 куршума. Ще чуем изстрелите дори да сме вътре в някоя сграда. Вие също се ослушвайте за изстрели от наша страна». «Може ли да направя едно предложение?» попита доктор Пейдж. «Разбира се», отвърна Брайс. Тя се обърна към Франк Отри и каза: «Ако попаднете на тела, които имат показания за кръвоизливи от очите, ушите, носа или устата, осведомете ме веднага. Или пък някакви признаци за повръщане или диария. Защото тези неща могат да означават зараза», попита Брайс. «Да», каза тя. «Или отравяне». «Но ние отхвърлихме това, нали?» попита Горди Броган. Джейк Джонсън, който изглеждаше по-стар от своите 57 години, каза: «Не ги е отрязала главите на тези хора някоя заразна болест». «Мислих върху това», каза доктор Пейдж. «Какво, ако това е зараза или химическа отрова, с която никога не сме се сблъсквали досега, разновидност на бяса, да кажем, и която убива някои хора, но само подлудява други? Какво, ако осъкътяванията са дело на такива хора, изпаднали в дива лудост?» «Възможно ли е?» попита Тал Уитман. «Не. Но не е и невъзможно. Още повече, кой може да каже кое е вероятно и кое не? Възможно ли е това да се случи за пръв път в Сноуфилд?» Франко Три подръпна мустаците си и рече: «Но ако тук има групи от бесни маняци, разхождащи се наоколо, къде са тогава те?» Всички обърнаха поглед към тихата улица. Към дълбоките сенки, спуснали се над дворовете, тротуарите и паркираните коли. Към тъмните прозорци на верандите. Към черните прозорци на приземните етажи. «Крият се», каза Оргъл. «Дебнат», каза Горди Броган. «Не, това няма смисъл», каза Брайс. «Бесни маняци нямаше просто да се крият, чакат и планират. Те щяха да ни подгонят». «Така или иначе», тихо каза Лайза, «това не са побеснели хора. Нещо много по-необикновено е». «Може би тя е права», каза доктор Пейдж. «Което никак не ме успокоява», каза Тал. «Е, ако открием признаци от повръщане, диария или кръвоизлив», рече Брайс, «тогава ще разберем. А ако не открием?» «Ще трябва да измисля нова хипотеза», отвърна доктор Пейдж. Те се смълчаха, не бързаха да започнат претърсването, защото не знаеха какво ще открият, или дали нещо няма да ги открие тях самите. Времето сякаш бе спряло. «Никога няма да се съмне», помисли си Брайс Хамънд, «никога, докато не се размърдаме». «Да тръгваме», каза той. Първата сграда бе тясна и дълга, с една комбинация от художествена галерия и магазин за предмети на изкуството на първия етаж.
Франко Трис чупи едно стъкло на предната врата, пресегна се вътре и отключи. После влезе и включи осветлението. Давайки знак на другите да го последват, той каза: «Разпръснете се. Не стойте един до друг. Не трябва да представляваме лесна мишена». Докато Франк говореше, той си спомни за службата си във Виетнам преди почти 20 години. Тази операция имаше същото късащо нервите качество на бойна задача – търсене и унищожаване на територията на партизаните. Промъкнаха се предпазливо през галерията, но не намериха никого. И в малкия кабинет в дъното на изложбената зала нямаше никой. Обаче една врата от този кабинет водеше към стълби за втория етаж. Изкачиха стълбите по войнишки. Франк се изкачи догоре сам, с извадено оръжие, а другите изчакаха. Той намери ключа на осветлението в края на стълбището, натисна го и видя, че се намира в ъгъла на хола на апартамента на съдържателя на галерията. Когато се увери, че помещението е празно, направи знак на хората си да се качат. Когато другите изкачиха стъпалата, Франк влезе в хола, придържайки се бдително близо до стената. Претърсиха останалата част на апартамента, отнасяйки се към всяка врата като към потенциална точка на засада. И кабинетът, и трапезарията бяха празни. Никой не се криеше в дрешниците. На кухненския пот откриха мъртъв мъж. Беше само с синьо долнище на пижама и подпираше отворената врата на хладилника с посинялото си подпухнало тяло. Нямаше видими наранявания. Лицето му не изразяваше ужас. Изглежда бе умрял така внезапно, че не бе успял да зърне нападателя и без ни най-малко предупреждение, че смъртта е близо. Продуктите за приготвяне на сандвич бяха разпилени около него по пода, счупен буркан майонеза, салам, смачкан домат, пакетче швейцарско сирене. Със сигурност не е убит от болест, каза натъртено Джейк Джонсън. Колко болен би могъл да бъде, щом се е канил да яде салам? Станало е наистина много бързо, рече Горди. Ръцете му са пълни с неща, които е вадил от хладилника и когато се е обърнал. Просто се е случило. Банк, ей така. В спалнята откриха още един труп. Тя лежеше в леглото, гола. Не по-млада от 20 години и не по-стара от 40. Беше трудно да се разбере възрастта, защото бе напълно посиняла и подута. Лицето й бе изкривено от ужас, точно като това на Пол Хендерсън. Бе умряла по средата на писък. Джейк Джонсън извади от джоба на ризата си молив и го промуши през спусъка на 22 калибровия автоматичен пистолет, който лежеше върху измачканите чершафи до тялото. Смятам, че няма нужда да внимаваме с това, каза Франк. Не е била застрелена. Няма никакви рани, няма кръв. Ако някой е използвал пистолета, това е била тя. Дай да го видя. Франк взе автоматичния пистолет от Джейк и извади пълнителя. Беше празен. Дръпна шейната, насочи дулото към нощната лампа и надникна в цевта. В гнездото нямаше патрон. Поднесе дулото към носа си, подуши и му замириса на барут. Скоро ли е стреляно? Попита Джейк. Съвсем наскоро. Ако предположим, че е бил пълен, когато го е използвала, това означава, че е стреляла 10 пъти. Виж тук, рече Оргъл. Франк се обърна и видя Оргъл да сочи към една дупка от куршум в стената срещу леглото. Беше на височина около 2 метра от пода. И тук, каза Горди Броган, привличайки вниманието им към друг куршум, забил се в дървото на тъмния скрин. Намериха 10-те бронзови гилзи във или около леглото, но не успяха да открият къде се бяха забили останалите 8 куршума. Нали не вярваш да е уцелила 8 пъти? Попита Горди Франк. Господи, не би могла, каза Оргъл, издърпвайки колана с кобура нагоре по дебелите си бедра. Ако беше уцелила някого 8 пъти, нямаше да е единственият труп в тази стая. Така е, каза Франк, въпреки че не обичаше да се съгласява за каквото и да било с Стю Оргъл. Освен това, няма кръв. 8 попадения биха означавали много кръв. Оргъл отиде до края на леглото и се взря в мъртвата жена. Тя бе облегната на няколко възглавници, а краката й бяха проснати в родлива поза на желание. Мъжът в кухнята трябва да е бил тук, чукайки тази курва, каза Оргъл. Когато е свършил, отишъл в кухнята да вземе нещо за хапване. Докато са били разделени, някой е влязъл и е убил. Първо са убили мъжа в кухнята, каза Франк. Нямаше да го изненадат неподготвен, ако го бяха атакували след като тя е изстреляла 10 изстрела. Човече, бих искал да прекарам цял ден в леглото с курва като тази, каза Оргъл. Франк зяпна към него.
Норго, ти си отвратителен. Наистина ли се възбуждаш дори от подпухнал труп, просто защото тя е гола? Лицето на Норгъл почервеня и той отмести поглед от трупа. Какво по дяволите ти става, Франк? Какво си мислиш, че съм някакъв перверзен тип ли? Хе-ме. Не. Виждал съм тази картина по време на нощните дежурства. Той посочи към една снимка в сребърна рамка до лампата. Виж, по бикини е. Вижда се, че е страшно парче. Големи гърди. Страхотни крака. Това ме привлече, приятелю. Франк поклати глава. Просто съм смаян как изобщо нещо може да те възбуди посред толкова много смърт. Норгъл взе това за комплимент и намигна. Ако се измъкна жив от тази работа, помисли си Франк, никога няма да допусна Брайс Хамънд да ми даде Норгъл за партньор. Преди това ще напусна. Горди Броган каза. Как е възможно да оцели 8 пъти и да не спре нещото? Как може да няма капка кръв? Джейк Джонсън прокара отново ръка по бялата си коса. Не зная, Горди. Но в едно съм сигурен, много бих искал Брайс да не ме бе докарвал никога тук. До картинната галерия, върху табелата отпред на старомодната двоетажна сграда бе написано с готически букви. М. Фрейм, Брукхартс, бира обратна черта звезда, вино обратна черта звезда, спиртни напитки обратна черта звезда, тютюн, списание обратна черта звезда, вестници обратна черта звезда, книги. Навсякъде светеше, вратата не бе заключена, Брукхартс работеше до 9 дори и в неделя вечер извън сезона. Брайс влезе пръв, следван от Дженнифър Лайза Пейдж. Тал влезе последен. Когато избираше кой да пази гърба му в опасни ситуации, Брайс винаги предпочиташе Тал Уитман. Никому нямаше такова доверие, както на Тал, дори на Франко 3. Брукхартс бе претрупано място, ала очудващо уютно и приятно. Имаше високи хладилни шкафове с стъклени врати, които бяха пълни с бутилки и метални кутии бира, рафтове, стойки и кошове, препълнени с бутилки вино и спиртни питиета, други рафтове, натъпкани догоре с книги с меки корици, вестници и списания. Пури и цигари бяха наредени в кутии и кашони, метални кутии с тютюн за лула бяха изложени на купчини, разпръснати по някои от щандовете. Разни лакомства бяха натъпкани там, където е имало място. Пликчета с бонбони, дъвки, фъстъци, пуканки, гевреци, чипс, царевични пръчици, мексикански царевични питки. Брайс ги водеше през празния магазин и се оглеждаше за тела между редовете. Ала нямаше нито един труп. Имаше обаче голяма локва вода, дълбока 2-3 см, която бе покрила около половината от пода. Те я заобиколиха внимателно. Откъде се е появила тази вода? Запита се Лайза. Трябва да е изтекла от кондензационното корито на някой от охладителите за бира, каза Тал Уитман. Заобиколиха един съндък с вино и внимателно огледаха хладилниците. Никъде около тихо бръмчащите уреди нямаше вода. Може да е протекла от водопроводната инсталация, каза Дженнифър Пейдж. Продължиха огледа, отправяйки се към килера, който се използваше като склад за вино и бира в картонени кашони, после се качиха на горния етаж, над магазина, където имаше канцелария. Не откриха нищо необичайно. Върнаха се в магазина и се отправиха към предната врата. Брайс спря и клекна да погледне по-отблизо локвата. Натопи пръста си в нея, приличаше на вода и нямаше миризма. Какво не е наред? Попита Тал. Изправяйки се, Брайс каза. Странно, тази вода тук. Най-вероятно е това, което каза доктор Пейдж. Теч от водопровода, рече Тал. Брайс кимна. Въпреки, че не можеше да обясни защо, голямата локва му изглеждаше от значение. Аптеката Тейтън бе малка и обслужваше Сноуфилд и всички околни планински селища. Над нея имаше апартамент, който заемаше 2 етажа, беше обзаведен в кремаво и прасковен цвят, с ярко-зелени акцентиращи части и няколко красиви старинни предмети. Франко 3 преведе хората си през цялото здание, но не откриха нищо забележително, освен измокрения килим в дневната. Беше направо прогизнал, обувките им шляпаха по него. Гостилницата Кендъл Глоу определено излъчваше очарование и изтънченост. Големи стрехи и красиви инкрустирани карнизи, прозорци с резбовани бели капаци. 2 лампи с стойки висяха от каменни колони, от двете страни на къса каменна алея. 3 малки прожектора пръскаха ветрилообразни театрални светлини по фасадата на гостилницата. Дженни, Лайза, шерифът и лейтенант Уитман спряха на алеята пред Кендъл Глоу и Хамънд каза. Отворено ли е по това време на годината? Да, отвърна Дженни.
Извън сезона успяват да попълнят почти половината стай. Имат прекрасна репутация за изтънчените пътници, а притежават само 16 стай. Добре. Нека хвърлим един поглед. Предната врата водеше в малък уютен салон. Дъбов пот, тъмен ориенталски килим, светло-бежови канапета, два стола стил кралица Ана, облечени в розова материя, маси от черешово дърво, бронзови лампи. Рецепцията бе от дясната страна. Върху дървеното гише стоеше един звънец и Дженни го натисна рязко няколко пъти, без да очаква отговор и без да получи такъв. Дан и Силвия имат апартамент зад тази служебна зона, каза тя и посочи към малките служебни помещения зад гишето. Те ли са собствениците? Попита шерифът. Да. Дан и Силвия Канарски. Шерифът я изгледа за момент. Твои приятели ли са? Да. Близки приятели. Тогава по-добре да не гледаме в апартамента, рече той. В неговите сини очи с тежки клепачи просветна разбиране и съчувствие. Дженни бе изненадана от внезапните чувства на нежност и разбиране, които изпълниха лицето му. През изминалия час, докато наблюдаваше действията му, тя все по-силно осъзнаваше, че той е значително по-бдителен и по-умен, отколкото той се стори в началото. Сега, гледайки в неговите чувствителни, пламенни очи, тя осъзна, че той е възприемчив, интересен, страхотен. Не можем да си отидем просто така, каза тя. Рано или късно, това място трябва да бъде претърсено. Целият град трябва да бъде претърсен. Може би ще е добре да отметнем това място. Тя вдигна подвижната част на дървеното гише и се отправи към вратата, разположена зад мястото на администратора. Моля ви, докторе, каза шерифът, винаги оставяйте аз или лейтенант Уитман да влизаме първи. Тя отстъпи покорно назад и той влезе пред нея в апартамента на Дани Силвия, но не откриха никого. Никакви трупове. Благодаря ти, господи. Когато се върнаха на гишето, лейтенант Уитман прелистваше книгата за гости. Само 6 стаи са били заети, всичките на втория етаж. Шерифът откри ключовете на едно табло до кутиите за писма. С почти отекчителна предпазливост те се качиха по стълбите и прегледаха 6-те стаи. В първите 5 намериха багаж, фотоапарати, написани на половина пощенски картички и други признаци, че в хотела наистина имало гости, но не откриха самите гости. В 6-та стая, когато лейтенант Уитман се опита да отвори вратата на банята, тя се оказа заключена. Той задумка по нея и извика. Полиция! Има ли някой вътре? Никакъв отговор. Уитман погледна дръжката, после шерифа. Няма бутон за заключване от тази страна, значи трябва да има някой вътре. Да я разбие ли? Изглежда солидна врата, каза Хамънд. Не е нужно да си изкълчваш рамото. Стреляй в ключалката. Дженни хвана Лайза за ръката и я дръпна в страни, за да я предпази, ако случайно куршумът рикошира. Лейтенант Уитман извика предупредително към онзи, който евентуално се намираше вътре, и стреля. После отвори вратата ритник и бързо влезе вътре. Няма никой. Може да са минали през прозореца, каза шерифът. Тук няма никакви прозорци, каза Уитман, мръщайки се. Сигурен ли си, че вратата бе заключена? Напълно. И може да се заключи само отвътре. Но как, като вътре нямаше никой? Уитман вдигна рамене. Освен това, има нещо, което трябва да погледнеш. Всъщност всички погледнаха, защото банята бе достатъчно обширна да влязат 4 души. Върху огледалото над мивката, седри, мазни черни букви бе надраскано набързо следното съобщение. М. Фрейм, Тимоти Флайт, древният враг, в един друг апартамент над един друг магазин, Франко 3 и неговите хора откриха още един прогизнал с вода килим, който джвакаше под краката им. В дневната, трапезарията и спалните килимите бяха сухи, но този в коридора към кухнята бе съвсем мокър. В самата кухня 3/4 от покрития с плочки под бе покрит с вода, на някои места до към 3 см дълбока. Стоейки в коридора и гледайки в кухнята, Джейк Джонсън каза. Трябва да е теч от водопроводната инсталация. Ти каза това и на другото място, припомни му Франк. Прилича на съвпадение, не мислиш ли? Горди Броган рече. Та това е само вода. Не виждам какво общо има с всички убийства. По дяволите, каза Стю Оргъл, губим си времето. Тук няма нищо. Да вървим.
Без да им обръща внимание, Франк влезе в кухнята, внимателно заобиколи единия край на малкото езерце и се насочи към сухата част до една редица от шкафове. Отвори няколко от вратите и намери малко пластмасово кошче за отпадъци. Беше сухо и чисто и имаше автоматичен капак, който се затваряше херметически. В едно чекмедже намери мерителна лъжичка, гребна с нея от водата и я изля в пластмасовия контейнер. «Какво правиш?» попита Джейк от прага. «Вземам проба». «Проба ли? Защо? Това е вода». «Да», каза Франк, «но има нещо странно в нея. Банята. Огледалото. Големите мазни черни букви». Дженни се вгледа в четирите изписани думи. «Кой е Тимоти Флайт?» попита Лайза. «Може да е човекът, който е написал това», каза лейтенант Уитман. «Стаята от Флайт ли е наета?» попита шерифът. «Сигурен съм, че не видях това име в регистъра», каза лейтенантът. «Можем да проверим, когато слезем долу, но аз съм съвсем сигурен». «Може би Тимоти Флайт е един от убийците», каза Лайза. «Може човекът, който е наел стаята, да го е познал и да е оставил това съобщение». Шерифът поклати глава. «Не. Ако Флайт имаше нещо общо с случилото се в този град, не би оставил името си. Щеше да го изтрие. Освен ако не е знаел, че той е тук», каза Дженни. Лейтенантът каза. «Или може би е знаел, че е тук, но е от онези бесни маньяци, за които ти говореше, и не му пука дали ще го хванем или не». Брайс Хамънд погледна към Дженни. «Някой в града да се казва Флайт. Никога не съм чувала за него. Познаваш ли всички в Сноуфилд?» «Да. Всичките 500. Почти всички», каза тя. «Почти, хехме. Тогава тук би могло да има някой Тимоти Флайт. Дори и да не съм го срещала никога, все пак щях да чуя някой да го споменава. Градът е малък, шерифе, поне извън сезона. Може да е някой от Маунт Ларсън, Шейди Рост или Пайнвил», предположи лейтенантът. На Дженни се искаше да разговарят за съобщението върху огледалото някъде другаде. Навън. На открито. Където нищо не може да се промъкне наблизо, без да се разкрие. Имаше тревожното, несигурно, ала безспорно усещане, че нещо ужасно странно, се движи в този момент в някоя друга част на хотела, потайно изпълнявайки някаква ужасяваща задача, за която и тя, и шерифът, и Лайза, и помощник шерифът нямаха представа. «Какво ще кажете за втората част?» попита Лайза, сочейки древния враг. Накрая Дженни каза. «Добре, връщаме се към онова, което Лайза каза в началото. Изглежда, че човекът, който го е написал, ни казва, че Тимоти Флайт е негов враг. И наш враг, също така, струва ми се». «Възможно е», отвърна със съмнение Брайс Хамънд. «Но начинът на изразяване ми изглежда малко странен, древния враг. Някак тромаво. Почти архаично. Ако се е заключил в банята, за да се спаси от Флайт и после е написал набързо предупреждението, защо да не напише Тимоти Флайт, стария ми враг или нещо по-недвусмислено?» Лейтенант Уитман се съгласи с него. «Всъщност, ако е искал да остави съобщение, обвиняващо Флайт, би трябвало да напише, Тимоти Флайт го направи или може би Флайт уби всички. Последното нещо, което би искал, е да бъде неясен». Шерифът започна да оглежда нещата по лавицата над мивката, малко под огледалото, шишенце лосион за кожа менен, миришещ на лимон афтершейв, електрическа самобръсначка, две четки за зъби, гребени, четки за коса, комплект дамски гримове. «Както виждам, в тази стая имало двама души. Значи и двамата са се заключили в банята, което означава, че и двамата са се изпарили във въздуха. Но с какво са писали по огледалото?» «Изглежда трябва да е била молив за вежди», каза Лайза. Дженни кимна. «И аз мисля така. Претърсиха банята за черен молив за вежди. Не го намериха». «Страхотно», каза раздразнено шерифът. «Значи моливът за вежди е изчезнал заедно с може би двама души, които са се били заключили тук. Двама души, отвлечени от заключена стая. Слязоха по стълбите до рецепцията. Според книгата за регистриране на гостите, стаята, в която намериха съобщението, бе заета от някой си господин и госпожа Харълд Ордни от Сан-Франциско. Никой от другите гости не се казва Тимоти Флайт», каза шерифът Хамънд, затваряйки книгата. «Е», каза лейтенант Уитман, «предполагам, че това е всичко, което можем да направим тук за сега». На Дженни олекна да чуе това. «Добре», каза Брайс Хамънд.
Нека настигнем в ранки другите. Може те да са открили нещо, което ние не сме. Тръгнаха през фоайето. Само след няколко крачки Лайза ги спря списък. Всички я видяха, секунда след като бе приковала вниманието на момичето. Беше на масата, точно под светлината на една лампа с розов абажур, така красиво осветена, че изглеждаше почти като произведение на изкуството. Мъжка рука. Отрязана рука. Лайза се извърна от страшната гледка. Дженни прегърна сестра си и надникна над рамото и със страховито любопитство. Ръката. Проклетата, подигравателна, невъзможна ръка. Държеше здраво Моли в завежди между палеца, показалеца и средния пръст. Моливът завежди. Същият. Той трябваше да е. Дженни изпита не по-малък ужас от Лайза, но прехапа устни и подтисна писъка си. Но не само видът на ръката будеше у нея отвращение и ужас. Това, което накара дъхът и да пресекне и да изгаря гърдите и бе фактът, че преди малко тази ръка я нямаше на масата. Някой я бе поставил там, докато бяха на горния етаж, знаейки, че ще я намерят. Някой се подиграваше с тях, някой с изключително извратено чувство за хумор. Присвитите очи на Брайс Хамънд бяха отворени повече, отколкото Дженни бе виждала досега. Да го вземат мътните, това нещо го нямаше преди, нали? Не, каза Дженни. Шерифът и заместник шерифът държеха револверите си с насочени към пода дула. Сега ги вдигнаха, като че ли отрязаната ръка можеше да пусне молива завежди, да скочи от масата към нечие лице и да извади нечи очи. Бяха занемели. Спираловидните орнаменти на ориенталския килим сякаш се бяха превърнали в хладилни серпантини, излъчващи вълни леден въздух. Над главите им, в някоя далечна стая, подът или несмазана врата изскърца, изстена, изскърца. Брайс Хамънд вдигна поглед нагоре към тавана на фоайето. Кръц. Това можеше да е просто естествен звук. Но можеше да е и нещо друго. Сега няма съмнение, каза шерифът. Няма съмнение в какво? Попита лейтенант Уитман, гледайки не към шерифа, а към другите врати на фоайето. Шерифът се обърна към Дженни. Когато чу сирената и камбаните точно преди да пристигнем, ти каза, че си разбрала, че каквото и да се е случило в Сноуфилд, то може да продължава. Да. Сега сме сигурни, че си била права. 12. Бойно поле. Джейк Джонсън чакаше заедно с Франк, Горди и Стюл Оргъл в края на блока, на един ярко осветен участък от тротуара пред магазина за хранителни стоки Джил Мартинс Маркет. Джейк гледаше как Брайс Хамънд излиза от гостилницата Кендъл Глоу и се молеше на бога шерифът да се движи по-бързо. Не му харесваше да стои на светло. По дяволите, беше като на сцената. Джейк се чувстваше уязвим. Разбира се, преди няколко минути, когато провеждаха огледа на някои от сградите по улицата, трябваше да минат през тъмни места, където сенките изглеждаха като пулсиращи живи същества и Джейк бе гледал със силен купнеж към същия този участък от ярко осветен тротуар. Беше се страхувал от тъмното толкова, колкото сега от светлото. Той нервно прокара пръсти през гъстата си бяла коса. Другата му ръка стоеше върху револвера в кобура. Джейк Джонсън не само вярваше в предпазливостта, той я бе издигнал в култ. Предпазливостта бе неговият бог. По-добре в безопасност, отколкото да съжаляваш. Птичка в ръката струва повече от две в храстите. Глупците връхлитат там, където ангелите се страхуват да пристъпят. Той имаше милион максими. За него те бяха прожектори, осветяващи безопасния път, а отвъд тези светлини лежеше само студената пустота на риска, шанса и хаоса. Джейк никога не се бе женил. Бракът означаваше да поеме много нови отговорности. Означаваше да рискува и чувствата, и парите, и цялото си бъдеще. Що се отнася до финансите, той водеше предпазливо, пестеливо съществуване. Беше натрупал доста съществена сума, разпръсната в голямо разнообразие от инвестиции. Джейк, сега на 58 години, бе работил за службата на окръжния шериф на Санта Майра над 37 години. Можеше да се оттегли много отдавна и да вземе пенсия. Но се тревожеше от инфлацията, така че остана, трупайки пенсията си, спестявайки повече и повече пари. Ставането на пазител на закона бе може би единственото непредпазливо нещо, което някога бе направил Джейк Джонсън. Той не бе искал да става полицай. Господи, не. Обаче баща му, големият Ралф Джонсън, бе окръжен шериф през 40-те и 50-те години и очакваше синът му да поеме неговия път. Големият Ралф Джонсън не приемаше отрицателен отговор.
Джейк бе съвсем сигурен, че големия Ралф ще го лиши от наследство, ако не постъпи в полицията. Не че имаше огромно състояние, нищо подобно. Но притежаваше хубава къща и приличен влог в банката. А зад семейния гараж, закопани на 1 метър под поляната, имаше няколко гърнета, пълни с стегнато на вид и пачки от 20, 50 и 100 доларови банкноти, пари, които големия Ралф бе вземал като подкуп и бе сложил на страна за лоши времена. Така Джейк стана полицай като баща си, който бе починал на 82 годишна възраст, когато Джейк бе на 51 години. До това време Джейк бе привикнал да работи като полицай и това бе единственото нещо, което можеше. Беше предпазлив полицай. Например, избягваше да се заема с домашни разправи, защото понякога полицаите биваха убивани, когато застанат между избухливи съпрузи. При такива сблъсъци страстите се разгорещяваха твърде много. Да вземем само този агент по недвижими имоти, Флетчер Кейл. Преди година Джейк бе купил малък участък земя в планината чрез Кейл и мъжът изглеждаше нормален като всички. А сега бе убил жена си и сина си. Ако на место престъплението се бе появил полицай, Кейл би убил и него. И когато диспетчерът му сигнализираше за извършвана в момента кражба, Джейк обикновено лъжеше за местонахождението си, казвайки, че е толкова далеч от место престъплението, че другите офицери да се окажат по-близо. Сетне той се показваше по-късно, когато акцията бе приключила. Той не беше страхливец. Понякога попадаше в престрелки и в тези случаи се проявяваше като тигър, като лъв, като свирепа мечка. Той просто бе предпазлив. Част от полицейската работа наистина харесваше на Джек. Например, контролът на уличното движение. А канцеларската работа определено му доставяше удоволствие. При арест удовлетворение му доставяше единствено последващото попълване на различни формуляри, което го задържаше в безопасност за часове в полицейското управление. За нещастие, този път номерът с писането на доклади му изигра лоша шега. Когато доктор Пейдж се обади, той се намираше в управлението и вършеше писмената си работа. Ако беше навън из улиците с патрулната кола, може би щеше да избегне задачата. Но ето го сега тук. Под ярката светлина. Идеална мишена. По дяволите. Нещата се влошаваха, очевидно в супермаркета Джил Мартинс се бе случило нещо изключително. 2 от 5-те огромни витрини бяха струшени отвътре, тротуарът бе пълен с стъкла. Каси с консервирана кучешка храна и пакети Доктор Пепър бяха хвърлени през витрината и сега лежаха разпръснати по тротуара. Джейк се страхуваше, че шерифът ще ги накара да влязат вътре и разберат какво се е случило, страхуваше се, че някой опасен е все още вътре и ги очаква. Шерифът, Талунтман и двете жени стигнаха най-накрая супермаркета и Франко Три им показа пластмасовия контейнер с пробата от водата. Шерифът каза, че е намерил друга голяма локва в Брукхартс и те се съгласиха, че може би това означава нещо. Талуитман им разказа за написаното върху огледалото, както и за отрязаната ръка. Мили Боже! В хотел Кендъл Глоу и никой не можеше да проумее това. Шерифът се обърна към струшените витрини и каза това, от което Джейк се страхуваше. Нека хвърлим един поглед. На Джейк не му се искаше да е от първите влезли през вратата. Нито от последните. Той се мушна по средата на процесията. В супермаркета бе пълна бъркотия. Черните метални рекламни рафтове около трите каси бяха съборени. Дъвки, бонбони, самобръсначки, книги и други дребни неща бяха разпилени навсякъде по пода. Тръгнаха през предната част на магазина, като надничаха във всички преминати редове. Стоката бе съборена и разпиляна по пода. Кутии с тестени закуски бяха смачкани и разкъсани, ярките опаковки стърчаха измежду купища зърнени пръчици и чириос. Счупени бутилки оцет миришеха силно. Буркани с мармалад, турши, горчица, майонеза и подправки бяха натрупани на гаден, лепкав куп. В началото на последния ред, Брайс Хамънд се обърна към доктор Пейдж. Бил ли е отворен магазинът тази вечер? Не, отвърна тя, но мисля, че понякога зареждат рафтовете в неделя вечер. Не много често, но понякога. Нека видим и отзад, каза шерифът. Може да открием нещо интересно. Точно от това се страхувам, помисли си Джейк. Те последваха Брайс Хамънд нататък зад последната пътека, стъпвайки върху и около 3-килограмови торби захар и брашно, някои от които разкъсани. В задната част на магазина бяха наредени високи до кръста хладилници за месо, сирене, яйца и мляко.
След хладилниците имаше едно блестящо от чистота работно пространство, където режеха, мереха и опаковаха месото. Очите на Джейк нервно оглеждаха покритите с плочки маси и месарските маси. Той въздъхна с облегчение, когато се увери, че нищо не лежи на нито една от тях. Нямаше да се очуди, ако видеше тялото на управителя, насечено на бифтеци, пържоли и котлети. Брайс Хамънд каза: «Нека надникнем в склада». «Нека не го правим», помисли си Джейк. Хамънд каза: «Може би ние». Светлините угаснаха. Единствените прозорци бяха витрините отпред в магазина, но дори там бе пълен мрак, уличните лампи също бяха угаснали. Тук тъмнината бе пълна, ослепяваща. Няколко гласа заговориха едновременно. Фенерчетата. Джени. Фенерчетата. После нещата се развиха със светкавична скорост. Тал Уитман светна едно фенерче и силният сноп лъчи прободе пода. В същия момент нещо удари Тал отзад, нещо невидимо, появило се с невероятна бързина и крадешком под прикритието на тъмнината. Уитман политна напред и се блъсна в стюоргъл. Отривадеше своя фенер с дълга дръжка от колана си. Преди да успее да го светне, Уоргъл и Тал Уитман се удариха в него и тримата паднаха. Когато Тал падна, фенерчето изхвръкна от ръката му. За един кратък миг Брайс Хамънд бе осветен от летящото във въздуха фенерче, посегна към него да го хване, но не успя. Фенерчето се удари о пода и се плъзна, въртейки се и хвърляйки хаотични подскачащи сенки при всеки свой оборот, без да освети нищо. И нещо ледено докосна тила на Джейк. Студено и влажно, и все пак живо. Той потрепери при това докосване, опита се да се отдръпне и да се обърне. Нещо обхвана гърлото му с внезапността на камшик. Джейк едва си поемаше дъх. Преди да успее да вдигне ръце и да се противопостави на нападателя, ръцете му бяха хванати и обездвижени. Повдигнаха го от земята като дете. Джейк се опита да извика, но една студена ръка затисна устата му. Поне той помисли, че е ръка. Но усещането бе като от плътта на змиорка, студена и влажна. И миришеше. Не много. Не излъчваше облаци с мрад. Обаче миризмата бе различна от всички, които Джейк бе помирисвал преди, така остра и неопределена, че дори най-малкият полъх бе непоносим. Вълни на отвращение и ужас нахлуха в него, той усети присъствието на нещо невъобразимо странно и безспорно зло. Фенерчето още се търкаляше по пода. Само няколко секунди бяха изминали откак Тал го бе изпуснал, въпреки че на Джейк времето му се стори много по-дълго. Сега фенерчето се завъртя за последен път и издрънка в основата на хладилника за мляко, лупата му се разби на безброй парчета и хората се лишиха дори от тази оскъдна, несигурна светлина, която, въпреки че не можеше да освети много, беше по-добра от пълния мрак. Без фенерчето угасна и надеждата. Джейк се изпъваше, извиваше се, превиваше се и се гърчеше в епилептичен танц на паника, в конвулсивен танц на освобождението. Но не можеше да освободи дори едната си ръка. Неговият невидим противник само затягаше хватката си. Джейк чуваше как останалите се викат един друг, те му звучаха много отдалечено. 13. Внезапно, Джейк Джонсън бе изчезнал. Преди Тал да открие другото здраво фенерче, което бе изтървал Франко 3, светлините в супермаркета премигнаха, после светнаха стабилно. Тъмнината бе продължила не повече от 15-20 секунди. Ала Джейк го нямаше. Те започнаха да го търсят. Нямаше го на пътеките между стелажите, в камерата за замразяване на месо, склада, канцеларията, банята за персонала. Излязоха от супермаркета, вече само седмина, следвайки Брайс, придвижвайки се изключително предпазливо и надявайки се да открият Джейк навън на улицата. Но и там го нямаше. Сноуфилдската тишина бе като една няма подигравка. Тал Уитман си каза, че сега нощта изглеждаше безкрайно по-тъмна отколкото преди няколко минути. Тя представляваше един чудовищен търбух, в който те вървяха, без да знаят къде. Тази дълбока зорка нощ бе гладна. Къде би могъл да отиде? Попита Горди, добил малко свиреп вид, както винаги, когато се намръщеше, дори ако, както сега, бе всъщност изплашен. Не е отишъл никъде, каза Стюоргъл. Взели са го. Той не извика за помощ. Не е имал възможност. Мислиш ли, че е жив? Или е мъртъв? Попита младото момиче Пейдж. Кукличка, каза Уоргъл, протърквайки четината по бузите си. На твое място не бих се надявал.
Залагам последния си долар, че ще намерим някъде Джейк, втвърден като дъска, целия подут и морав като останалите. Момичето премигна и се притисна по-силно о сестра си. Брайс Хамънд каза. Хайде, да не отписваме Джейк толкова бързо. Съгласен съм, рече Тал. Има много мъртъвци в този град. Но ми се струва, че повечето не са мъртви. Просто ги няма. Всички те са по-мъртви от поразени с напалм деца. Не съм ли прав, Франк? Каза Оргъл, който никога не пропускаше възможността да бодне отри за службата му във Виетнам. Просто все още не сме ги открили. Франк не се хвана на въдицата. Беше твърде умен и се контролираше чудесно. Вместо това той отвърна. Не разбирам защо то не ни взе всичките, когато имаше тази възможност. Защо само блъсна на пода Тал? Палех фенерчето, каза Тал. То не е искало да го направя. Да, каза Франк, но защо от всички нас то задигна само Джейк и защо изчезна веднага след това? То ни дразни, каза доктор Пейдж. Уличните лампи придаваха зелен блясък на очите й. Както казах за църковната камбана и сирената на пожарната. Играе си като котка с мишка. Но защо? Попита раздразнено Горди. Какво цели то с всичко това? Какво иска? Чакай малко, каза Брайс. Как изведнъж всички започнахте да го наричате то? Последния път, когато направих неофициален преглед на нещата, ми се стори, че всички са съгласни, че единствено банда убийци и психопати могат да извършат това. Маняци. Хора. Всички се спогледаха неспокойно. Никой нямаше желание да изкаже мислите си. Немислимите неща сега бяха възможни. А това са неща, които нормалните хора трудно изразяват с думи. От тъмнината изникна внезапен порив на вятъра и дърветата се наклониха почтително. Уличните лампи премигнаха. Всички подскочиха, сепнати от непостоянството на осветлението. Тал сложи ръка на револвера в кобура си. Но светлините не угаснаха. Всички се вслушваха в гробищния град. Единственият звук беше потът на брулените от вятъра дървета, който приличаше на последното дълго издихание пред гроба, на продължителен предсмъртен стон. Джейк е мъртъв, мислеше Тал. Този път Оргъл е прав. Джейк е мъртъв, а може би и ние, само че още не знаем това. Брайс каза на Франко 3. Франк, защо казваш то вместо те или нещо друго? Франк погледна към Тал, търсейки подкрепа, но Тал не знаеше защо и той самият бе казал то. Франк се окашля. Премести тежестта си от единия крак на другия, погледна към Брайс и вдигна рамене. Значи, сър, предполагам, че може би съм казал то, защото... Значи, един войник, един неприятел човек щеше да ни унищожи още там в супермаркета, когато имаше възможността, всички ни наведнъж, в тъмнината. Значи ти смяташ, какво? Че този неприятел не е човек. Може да е някакъв вид. Животно. Животно. Наистина ли мислиш така? На Франк изглежда му беше много неловко. Не, сър. Какво мислиш? Попита Брайс. По дяволите, не зная какво да мисля, каза раздразнено Франк. Имам военна подготовка, както знаете. Военните не обичат да се хвърлят сляпо в дадена ситуация. Свикнали са да планират старателно стратегията. Но доброто, солидно планиране на стратегията зависи от надеждно количество опит. Какво е ставало при подобни битки в други войни? Какво са правили другите хора в подобни обстоятелства? Успели ли са или са се провалили? Но този път просто няма никакви подобни битки, няма опит, на който да се опрем. Толкова е странно, че започвам да мисля за врага като за едно безлично, неутрално то. Обръщайки се към доктор Пейдж, Брайс каза. Ти какво ще кажеш? Защо използваш думата то? Не съм сигурна. Може би защото офицер от Рия използва. Но ти си тази, която излезе с теорията за мутация на бяса, създала може би банда от убийци-маняци. Отказваш ли се сега от това? Тя се намръщи. Не. Не можем да отхвърлим нищо в този момент. Но шерифе, никога не съм искала да кажа, че това е единствената възможна теория. Имаш ли други? Не. Брайс погледна към Тал. А ти? Тал се чувстваше не по-малко неловко от Франк. Е, предполагам, че съм използвал то, защото повече не мога да вярвам в теорията за убийците-маняци. Тежките клепачи на Брайс се повдигнаха повече от обикновено. О, защо не можеш? Заради случилото се в Кендълглоу, отвърна Тал.
Когато слязохме по стълбите и намерихме на масата в фоайето онази отрязана ръка, държаща молива за очи, който търсехме. Значи, това просто не ми заприлича на дело на смахнат убиец. Всички ние сме ченгета от дълго време и сме имали работа с неуравновесени хора. Някой от вас да е срещал някога такъв тип с чувство за хумор? Дори гнусно, извратено чувство за хумор? Те са хора без чувство за хумор. Загубили са способността да се смеят на каквото и да било, което сигурно е една от причините да са луди. Та когато видях тази ръка на масата в фоайето, това просто не съответстваше. Съгласен съм с Франк. От сега нататък ще мисля за нашия враг като за едно безличното. Защо никой от вас не си признае какво чувства? Тихо каза Лайза Пейдж. Тя бе на 14 години, девойка на път да стане прелестна млада жена, но се взираше във всеки от тях с несъзнателната откровеност на дете. По някакъв начин, дълбоко в себе си всички ние разбираме, че не хора са извършили тези неща. То е нещо наистина ужасно, господи, просто го усещам, нещо странно и отвратително. Каквото и да е то, всички го усещаме. Всички сме уплашени от него. Така че ние всички се опитваме с все сили да не признаваме, че той е тук. Само Брайс отвърна на погледа на момичето, той я загледа замислено. Другите извърнаха очи от Лайза. Нито пък искаха да срещнат погледите си. Не искаме да погледнем вътре в самите нас, помисли Тал, а точно това ни казва момичето да направим. Не искаме да погледнем навътре и да открием примитивно суеверие. Всички сме цивилизовани, добре образовани възрастни хора, а от възрастните не се очаква да вярват в вампири. Лайза е права, каза Брайс. Единственият начин да решим проблема, може би единственият начин да предотвратим това ние самите да не станем жертви, е да отворим съзнанието си и освободим спирачките на въображението си. Съгласна съм, каза доктор Пейдж. Горди Броган поклати глава. Но тогава какво се очаква от нас да мислим? За каквото и да било. Искам да кажа, има ли някакви ограничения? Трябва ли да се тормозим за духове, таласами, въркулации? И вампири? Трябва да изключим някои неща. Разбира се, отвърна спокойно Брайс. Горди, никой не е казал, че си имаме работа с духове или въркулаци. Но трябва да осъзнаем, че си имаме работа с непознатото. Това е всичко. Непознатото. Няма да се хвана, каза намусено Стюл Оргъл. Непознатото, глупости. Когато всичко свърши, ще открием, че е работа на някой перверзен, на някой смръдлив буклук, с каквито сме си имали работа и преди. Франк каза. Оргъл, начинът ти на мислене е такъв, че да ни накара да пренебрегнем важни факти. И това е начинът на мислене, който ще ни убие. Само почакайте, каза им Оргъл. Ще видите, че съм прав. Той се изплю на тротуара, мушна пръсти в колана и се опита да си придаде вид на единствения уравновесен мъж в групата. Тал Уитман виждаше през бабаитската поза, виждаше и ужаса у Оргъл. Въпреки, че той бе един от най-нечувствителните мъже, които Тал познаваше, и Стю усещаше примитивния отклик, за който бе говорила Лайза Пейдж. Независимо дали го признаваше или не, очевидно Стю усещаше същия мраз, който тресеше всички до костите. Франко Три също забеляза, че спокойствието на Оргъл бе само поза. Стон на пресилено, неискрено възхищение, Франк рече. Стю, с твоя пример ти ни даваш кураж. Ти ни вдъхновяваш. Какво бихме правили без теб? Без мен, каза кисело Оргъл, ти ще отидеш направо в канализацията, Франк. С изкуствено слисване, Франк се обърна към Тал, Одри и Брайс. Не ви ли прилича на напомпана кратуна? Така е. Но не вини Стю. В неговия случай, каза Тал, напомпаната кратуна е резултат от отчаяните усилия на майката природа да запълни едно празно пространство. Това бе малка шега, но смехът, който тя предизвика, бе голям. Въпреки че Стю обичаше острите шеги, предпочиташе друг да е потърпевшият, все пак успя да разтегли устни в усмивка. Тал разбираше, че те не се смеят толкова на шегата, колкото на смъртта. Те се смееха в нейното безплътно лице. Ала когато смехът изчезна, нощта си остана все така тъмна. Градът си остана все така неестествено тих. Джейк Джонсън все така го нямаше. И то беше все така тук. Доктор Пейдж се обърна към Брайс Хамънд и каза. Готови ли сте да отидем в къщата на семейство Оксли? Брайс поклати глава. Не точно сега. Смятам, че е по-разумно да не обикаляме повече, докато не повикаме подкрепление.
Нямам намерение да загубя още някого. Не, щом не можем да помогнем с нещо. Тал видя как при спомена за Джейк през очите на Брайс премина мъка. Помисли си, Брайс, приятелю, когато нещо не е наред, ти винаги поемаш голямата част от отговорност, точно както винаги бързаш да поделиш заслугата за успеха, който се дължи изцяло на теб. Да се връщаме в участъка, каза Брайс. Трябва внимателно да планираме ходовете си, а и трябва да се обадя. Върнаха се по пътя, по който бяха дошли. Стюоргъл, все така решен да покаже безстрашието си, настоя да пази отзад този път и пристъпеше важно зад тях. Когато стигнаха Skyline Road, църковната камбана удари, сепвайки ги. Отново заби, бавно, отново, бавно, отново. Тал чувстваше как металният звук кънти в зъбите му. Всички спряха на ъгъла, слушайки камбаната и гледайки на запад, към другия край на Вейлейн. Само на малко повече от една пресечка, над другите сгради се издигаше една тухлена църковна кула. На всеки ъгъл на заострения покрив на покритата с плочи камбанария имаше по една малка светлинка. Католическата църква, информира ги доктор Пейдж, повишавайки глас, за да надвие камбанния звън. Служи на всички околни градчета. Нашата Богородица на планините. Звънът на една църковна камбана можеше да бъде весела музика. Но в този нямаше нищо весело, реши Тал. Кой я бие? Питаше се на глас Горди. Може би никой, отвърна Франк. Може да е прикрепена към някакво механично устройство, може да е с таймер. В осветената камбанария камбаната се люлееше, хвърляйки от блясъци от месинг едновременно с ясния си звън. Обикновено по това време ли звъни в неделя вечер? Попита Брайс доктор Пейдж. Не. Значи не е с таймер. През една пресечка, високо над земята, камбаната продължаваше да проблясва и бие. Тогава кой дърпа въжето? Попита Горди Броган. В ума на Тал Уитман се промъкна страховито видение. Джейк Джонсън, посинял и подпухнал, изстинал, стои в помещението на дъното на камбанарията и дърпа въжето с безкръвните си ръце, дърпа ли, дърпа, с обърнато нагоре мъртвешко лице, усмихвайки се с широката тъжна усмивка на труп, с изпъкнали очи, взиращи се в камбаната, която се люлее и звъни под островърхия покрив. Тал потръпна. Може би трябва да отидем до църквата да видим кой е там, каза Франк. Не, отвърна веднага Брайс. Точно това иска то да направим. Иска да отидем да видим. Той иска да влезем вътре в църквата и после отново ще изгаси светлината. Тал забеляза, че Брайс също употреби сега местоимението то. Да, каза Лайза Пейдж. Той е там сега и ни очаква. Дори Стюоргъл не бе подготвен да ги поощри да отидат тази вечер в църквата. В откритата камбанария се виждаше как камбаната се люлее, продължавайки да разпръсва метална светлина. Полюшване, проблясване, полюшване, премигване, сякаш изпращаше светлинни сигнали с хипнотична сила едновременно с монотонното си биене. Отпускаш се, доспива ти се, спи, заспиваш, заспиваш. Заспал си дълбоко, в транс. Ти си в моята власт. Ще дойдеш в църквата. Ще дойдеш сега, ела, ела, ела в църквата и виж прекрасната изненада, която те очаква тук. Ела, ела. Брайс се отърси като че пропъждайки сън и каза. Щом той иска да отидем в църквата, това е добра причина да не отиваме. Никакво разследване, докато не се съмне. Всички се отвърнаха от Вейлейн и се отправиха на север по Skyline Road, по край ресторант Mountain View, към участъка. Бяха изминали може би 20 крачки, когато камбаната престана да бие. И отново нечовешката тишина нахлу като гъста течност в града и обгърна всичко. Когато стигнаха участъка откриха, че трупът на Пол Хендерсън е изчезнал. Изглеждаше, като че мъртвият помощник шериф просто бе станал и си бе отишъл. Като Лазар. 14. Задържане на неприятеля. Брайс седеше на бюрото, което бе принадлежало на Пол Хендерсън. Беше избутал в страни отвореното издание на Тайм, което Пол бе чел по време на изтребването на Сноуфилд. Върху попивателната хартия лежеше един жълт лист, хартия за писма, изпълнен с сбития почерк на Брайс. Около него, останалите шестима бяха заети с задачите, които им бяха възложени. В участъка цареше военна атмосфера. Непреклонната им решителност да оцелеят бе създала между тях атмосфера на крехко, но постоянно засилващо се другарство. Имаше дори предпазлив оптимизъм, може би основан на това, че те все още са живи, докато толкова много други хора бяха мъртви.
Брайс бързо прегледа списъка, който бе написал, опитвайки се да определи дали не е пропуснал нещо. Накрая дръпна телефона към себе си. Веднага получи линия и бе благодарен за това, имайки предвид трудностите на Дженифър Пейдж в това отношение. Поколеба се преди първия разговор. Чувството за огромното значение на момента му тежеше. Дивото унищожаване на цялото население в Сноуфилд не можеше да се сравни с нищо станало досега. След няколко часа в Санта Майра щяха да дойдат множество журналисти, стотици журналисти от цял свят. До сутринта случката в Сноуфилд щеше да измести от първите страници всички други новини. CBS, ABC и NBC щяха да прекъсват редовните си предавания, за да съобщават последни данни и бюлетини за развитието на кризата. Медиите щяха да отразяват напрегнато нещата. Докато светът не разбереше дали някой мутирал микроб не бе играл роля в тукашните събития, стотици милиони хора щяха да чакат с затаен дъх, питайки се дали смъртните им актове не са издадени вече в Сноуфилд. Дори ако заразата бъдеше изключена, вниманието на света нямаше да се отклони от Сноуфилд, докато мистерията не бъдеше обяснена. Натискът да се намери решение щеше да бъде непоносим. От лична гледна точка, частният живот на Брайс щеше да се промени завинаги. Той отговаряше за полицейския контингент, следователно, щяха да го показват по всички новини. Тази перспектива го ужасяваше. Той не бе от шерифите, които обичат парадирането. Предпочиташе да не се изтъква. Но точно сега не можеше просто така да напусне Сноуфилд. Набра телефона за спешни случаи в собствената си канцелария в Санта Майра, избягвайки телефонистката. Дежурен полицай бе Чарли Мърсър, един добър човек, на когото можеше да се разчита, че ще направи точно това, което му е казано. Чарли отговори по средата на второто позвъняване. Отделът на шерифа. Имаше безизразен носов глас. Чарли, Брайс Хамънт е. Да, сър. Вече се чудехме какво е станало там. Брайс изложи накратко положението в Сноуфилд. Мили Боже! Възкликна Чарли. И Джейк ли е мъртъв? Не знаем със сигурност дали е мъртъв. Да се надяваме, че не е. Сега ме чуй, Чарли. Има много неща за правене през следващите няколко часа и ще е много по-лесно за всички нас, ако успеем да задържим всичко в тайна, докато не създадем база тук и не обезпечим границите й. Задържане на неприятеля, Чарли. Това е ключовата дума. Сноуфилд трябва да бъде здраво изолиран и това ще се извърши много по-лесно, ако можем да го направим преди журналистите да плъзнат из планините. Зная, че мога да разчитам на теб да запазиш мълчание, но има други, които... Не се притеснявай, каза Чарли. Ще задържим положението за няколко часа. Добре. Първо, искам още 12 души. Още двама за барикадата на отбивката за Сноуфилд. 10 тук при мен. Ако е възможно, подбери хора без семейства. Толкова ли е зле? Наистина. И по-добре подбери такива, които нямат познати роднини в Сноуфилд. Още нещо, да си донесат запаси от вода и храна за няколко дни. Не искам да консумират нищо от Сноуфилд, докато не бъдем сигурни, че нещата тук са безопасни. Добре. Всеки да вземе револвера си, пушка срещу безредици и сълзотворен газ. Разбрано. Това ще те остави без достатъчно персонал, а и ще стане още по-зле, когато започнат да прииждат журналистите. Ще трябва да извикаш няколко от помощните полицаи за контролиране на трафика и наплива от хора. Сега, Чарли, ти познаваш тази местност доста добре, нали? Роден съм и израснал в Пайнвил. Точно това имах предвид. Разгледах картата и доколкото виждам, до Сноуфилд може да се стигне само по два пътя. Първият е магистралата, която вече е блокирана. Брайс се завъртя на стола си и се взря в голямата карта, поставена в рамка на стената. Освен това, има една стара противопожарна просека нагоре към другата страна на планината. Там, където свършва, изглежда започва запустял път. Просто една пътека и според картата изглежда, че тя излиза на върха на най-голямата ски писта от тази страна на планината, точно над Сноуфилд. Да, отвърна Чарли. Ходил съм на екскурзия до горите там. Официално се нарича Стария планински зелен път. Но местните хора често го наричат мускулното шосе. Трябва да поставим няколко души в началото на противопожарната просека и да отпращаме всички, отправили се нататък. Упоритите журналисти ще видят голям зор. Не можем да рискуваме.
Знаеш ли някакви други пътища, които ги няма на картата? Не, отвърна Чарли. Иначе трябва да стигнеш до Сноуфилд направо през планината, прокарвайки си собствена пътека на всяка крачка. Това там е пустош, не е място за забавление на туристи през уикенда, за Бога. Никой неопитен турист няма да се опита да премине през гората. Ще бъде пълна глупост. Добре. Нещо друго, трябва ми един телефонен номер от архива. Спомняш ли си онзи семинар по прилагане на закона, на който ходих в Чикаго? О! Преди около 16 месеца. Един от ораторите бе военен. Копърфилд, мисля. Генерал Копърфилд. Разбира се, каза Чарли. От отдел ХБВ на армейския медицински корпус. Точно така. Мисля, че наричат службата на Копърфилд поделение за гражданска отбрана. Почакай. Чарли се забави по-малко от минута. Върна се с номера и го прочете на Брайс. Намира се в Дъглей, щата Юта. За Бога, смяташ ли, че може да е нещо, което да накара тези момчета да се втурнат? Толкова ли е страшно? Наистина е страшно, съгласи се Брайс. Още няколко неща. Искам да пуснеш едно име по телекса. Тимоти Флайт. Брайс го продиктува буква по буква. Няма описание. Неизвестен адрес. Разбери дали го издирват някъде. Провери и в ФБР. После намери всичко за някой си господин и госпожа Харлд Ордни от Сан-Франциско. Той даде на Чарли адреса, който бе вписан в регистъра на хотел Кендъл Глоу. Още нещо. Когато новите дойдат тук горе в Сноуфилд, да вземат от моргата найлонови торби за телата. Колко? За начало. 200. 200? Може би ще имаме нужда от много повече докато приключим. Може да се наложи да вземем назаем от други окръзи. Най-добре да провериш това. Много хора изглеждат просто изчезнали, но телата им все пак може да се открият. Тук са живели около 500 души. Възможно е да ни потрябват толкова найлонови чували. Дори повече от 500, помисли си Брайс. Може да потрябват няколко и за нас. Въпреки че Чарли бе слушал внимателно, когато Брайс му каза, че целият град е избит и въпреки че нямаше причини да не вярва на Брайс, той очевидно не бе успял напълно, емоционално да схване ужасните размери на бедствието, докато не чу поръчката за 200 торби за трупове. Мисълта за всички тези тела, затворени в непрозрачни найлонови чували и натрупани едно върху друго по улиците на Сноуфилд, това окончателно го потресе. Света Богородице, възкликна Чарли Мърсър. Докато Брайс Хамънт разговаряше по телефона с Чарли Мърсър, Франк и Стю започнаха да разглобяват полицейската радиостанция, която се намираше до едната стена в стаята. Брайс им бе казал да разберат какво не е наред с апарата, защото нямаше видими признаци за повреда. Предната част бе захваната с 10 стегнато завити болтчета, Франк ги развинтваше едно по едно. Както обикновено, Стю не му бе от голяма помощ. Той продължаваше да хвърля погледи към доктор Пейдж, която се намираше в другия край на стаята, работейки с Тал Уитман върху нещо. Тя е много сладка, каза Стю, хвърляйки алчни погледи към докторката и чоплейки в същото време носа си. Франк не каза нищо. Стю се вгледа в това, което бе извадил от носа си, изучавайки го така, сякаш бе перла, намерена в мида. После отново хвърли поглед към докторката. Виж как е изпънала джинсите. Господи, как ми се иска да пъхна фитила си там. Франк гледаше трите болтчета, които бе махнал от радиото и преброи до 10, устоявайки на изкушението да забие едно от болтчетата право в дебелата глава на Стю. Не си толкова тъп да я закачаш, надявам се. Защо не? Страшно е, не съм виждал такава. Ти само опитай и шерифът ще те изрита. Не ме е страх от него. Ти ме удивляваш, как можеш да мислиш за секс точно сега? Не ти ли е идвало на ум, че можем да загинем тук тази нощ, може би в следващите минути? Още по-добра причина да се опитам да я спечеля, ако получа възможност, отвърнал Оргъл. Исках да кажа, по дяволите, ако животът ни виси на косъм, кой ще го е грижа? Кой иска да умре? Нали? Дори и другата е приятна. Другата какво? Момичето, малката, отвърна Стю. Тя е само на 14 години. Сладко парче. Тя е дете, Оргъл. Достатъчно е голяма. Отвратително. Не би ли искал хубавите и крачка да те обгърнат, Франк? Отвертката се измъкна от прореза на главата на болта и се плъзна по металната плоскост с стържещ звук.
с почти недоловим глас, от който обаче усмивката на Лоргъл замръзна, Франк каза. Ако чуя някога, че си докоснал момичето дори с пръст или което и да е друго младо момиче, където и било и когато и да било, не само ще помогна на следствието срещу тебе, ще те преследвам. Зная как се преследват хора, Лоргъл. Във Виетнам не съм седял зад бюро. Бях на бойното поле. Все още зная как да се справям сам. Зная как да се справя с теб. Чуваш ли ме? Вярваш ли ми? За момент Лоргъл не можеше да проговори. Само гледаше в очите на Франк. От другия край на стаята долитаха разговори, но нито една от думите не беше ясна. Все пак бе ясно, че никой не разбираше какво става до радиото. Най-накрая Лоргъл премигна, облиза устни и погледна надолу към обувките си, после вдигна поглед и се усмихна глупаво. Е, за Бога, Франк, не се сърди. Не се ядосвай толкова. Нямах предвид това. Вярваш ли ми? Настоя Франк. Разбира се, естествено. Но ти казвам, нямах нищо предвид. Просто си дрънках. Приказки от съблекалните. Знаеш как е. Знаеш, че нямах предвид това. Да не съм извратен, за Бога. Ей, хайде, Франк, успокой се. Окей. Франк го изгледа продължително и рече. Хайде да разглобим радиото. Тало Итман отвори високия метален оръжен шкаф. Я гледай ти, цял арсенал, рече Дженни Пейдж. Той и подаваше оръжията, а тя ги подреждаше върху близката маса. Шкафът изглежда съдържаше прекалено голямо количество огнестрелно оръжие за град като Сноуфилд. Две свръхмощни пушки с снайпер. Две полуавтоматични картечници. Две пушки за стрелба с пластмасови куршуми. Две огнепръскачки. Две пушки за изстрелване на гранати с сълзотворен газ. Три индивидуални оръжия. Два 38 калиброви и един голям Смит Уесън 357 Магнум. Докато лейтенантът трупаше кутии с амуниции на масата, Дженни разглеждаше внимателно Магнума. Истинско страшилище, нали? Да. С него можеш да спреш и брамински бивол. Изглежда Пол е поддържал всичко в превъзходно състояние. Справяш се с оръжията, сякаш знаеш всичко за тях, каза лейтенантът, слагайки още амуниции на масата. Винаги съм ги мразила. Никога не съм искала да притежавам оръжие, отвърна тя. Но след като живях тук 3 месеца, имахме неприятности с една моторизирана банда, която бе решила да основе нещо като летен лагер на едно място близо до Маунт Ларсън Роуд. Хромовия демон. Точно те, каза Дженни. Банда грубияни. Най-меко казано. Няколко пъти, когато отивах на нощни повиквания по домовете, към Маунт Ларсън или Пайнвил, имах нежелан моторизиран ескорт. Караха от двете страни на колата, крещейки, махайки с ръце, правеха се на интересни. Всъщност не се опитваха да направят нещо, но със сигурност бяха заплашителни. Ти го каза. Тогава си купих пистолет, научих се как да стрелям и получих разрешително да го нося. Лейтенантът започна да отваря кутиите с амуниции. Имала ли си повод да го използваш? Е, каза тя, не се е налагало да застрелвам никого, слава Богу. Но веднъж се наложи да го покажа. Беше точно след мръкване. Бях на път към Маунт Ларсън и демоните отново ме ескортираха, но този път бе различно. Четирима от тях ме заобиколиха и започнаха да намаляват скоростта, принуждавайки ме аз да намаля. Накрая ме накараха да спра по средата на пътя. Трябва доста да са те оплашили. Така беше. Един от демоните слезе от мотора си. Беше огромен, може би 1,90, с дълга къдрава коса и обица. Приличаше на пират. Имаше ли червено и жълто око, татуирани на дланта на всяка ръка? Да. Е, поне на дланта, която сложи на прозореца на колата, докато ме гледаше. Лейтенантът се облегна на масата, до която бяха подредили пушките. Името му е Джинтър. Той е водачът на хромовите демони. Не са много агресивни. Той няколко пъти е прибиран, но никога за нещо сериозно или за дълго. Винаги, когато изглежда, че Джинтър го очакват неприятности, някой от хората му поема вината по всички обвинения. Той има невероятно влияние върху последователите си. Правят всичко, което пожелае, като че ли го обожават. Дори след като попаднат в затвора, Джитър се грижи за тях, успява да им изпрати пари и наркотици, а те му остават верни. Той знае, че не можем да го пипнем, така че винаги е вбесяващо любезен и услужлив към нас, правейки се на честен гражданин. За него това е една голяма шега.
Както и да е, Джитър дошъл до колата ти и се загледал в теб. Да. Искаше да изляза, а аз не исках. Каза ми поне да смъкна стъклото, за да не си викаме един на друг. Аз му отвърнах, че не ми пречи да викам. Той заплаши да счупи стъклото, ако не го сваля. Знаех, че ако го направя, той ще отвори вратата отвътре, така че реших, че е по-добре да изляза от колата по собствено желание. Казах му, че ще изляза, ако отстъпи малко назад. Той се отдръпна от вратата и аз извадих пистолета изпод седалката. В момента, в който отворих вратата и излязох, той се опита да се приближи. Аз забих дулото в корема му. Предпазителят бе свален. Той веднага го забеляза. Господи, бих искал да видя израза на лицето му. Рече ухилено лейтенант Уитман. Бях уплашена до смърт, каза Джени. Искам да кажа, бях уплашена от него, разбира се, но също се страхувах, че може да се наложи да натисна спусъка. Не бях сигурна дали бих могла да натисна спусъка. Обаче разбирах, че не трябва да оставя Джитър да забележи, че имам каквито и да било съмнения. Ако го бе забелязал, щеше да те изяде жива. Точно това си помислих. Така че се държах невъзмутимо и решително. Казах му, че съм доктор, че съм на път към тежко болен пациент и нямам намерение да се задържам. Говорех тихо. Другите трима все още бяха на моторите си и от местата си не можеха да видят пистолета или да чуят какво говорех. Този Джитър изглежда е от онзи тип хора, които по-скоро ще умрат отколкото да приемат заповеди от жена, така че не исках да го карам да се чувства неудобно и евентуално да го предизвикам да направи някоя глупост. Лейтенантът поклати глава. Наистина си го поставила на място. Напомних му освен това, че някой ден ще се нуждае от доктор. Какво щеше да стане, ако падне от този свой мотоциклет и остане неподвижен на пътя, сериозно наранен, и аз съм докторът, който дойде, след като ме е наранил, ще имам добра причина да си го върна. Казах му, че един лекар може да направи разни неща за усложняване на раните, така че пациентът да се възстановява продължително и болезнено. Помолих го да си помисли върху това. Уитман я беше зяпнал. Тя каза. Не зная дали това го разколеба или просто пистолетът, но той се замисли, след което направи една сцена заради тримата си другари. Каза им, че съм приятелка на негов приятел. Каза, че ме е срещал веднъж, преди години, но не ме познал отначало. Отдадоха ми цялата вежливост, на която бяха способни демоните. Той обеща, че никой вече нямало да ме безпокои. Качи се отново на своя Харли и отпраши, а другите трима го последваха. А ти просто продължи към Маунт Ларсън. Какво друго? Пациентът ме очакваше. Невероятно. Трябва все пак да призная, че се потих и тресях чак до Маунт Ларсън. И от тогава не са те безпокоили мотористи. Всъщност, когато ме задминават по пътищата, те ми се усмихват широко и ми махат. Уитман се разсмя. Джени каза. Значи, това е отговорът на твоя въпрос. Да, зная как да стрелям, но се надявам никога да не се наложи да стрелям по никого. Тя погледна към Magnum 357 в ръката си, намръщи се, отвори една кутия с амуниции и започна да зарежда револвера. Лейтенантът взе няколко патрона от една друга кутия и зареди една пушка. За момент замълчаха, после той рече. Щеше ли да направиш това, което си казала на Джинтер? Какво? Да го застрелям? Не. Искам да кажа, ако те беше наранил или може би изнасилил, а по-късно получиш възможност да го лекуваш като твой пациент. Щеше ли? Джени свърши с зареждането на магнума и остави оръжието. Е, бих се изкушила. Но от друга страна, много уважавам Хипократовата клетва. Така че... Значи... Имам меко сърце и ще дам на Джитър най-добрата медицинска помощ, на каквато съм способна. Знаех си, че ще отговориш така. Говоря грубовато, но отвътре съм много мека. Съвсем вярно, отвърна той. Като си се изправила срещу него, ти е била нужна твърдост, която не всеки притежава. Но ако ти беше сторил нещо лошо и ако ти по-късно злоупотребиш с него като доктор, просто за да си го върнеш. Е, това ще е съвсем различно. Джени вдигна поглед от 38 калибровия пистолет, който току-що бе взела от разнообразните оръжия на масата и срещна очите на чернокожия мъж. Бяха ясни, изучаващи очи. Доктор Пейдж, ти си човек на място. Ако искаш, наричай метал. Повечето хора го правят. Това е съкратено от Талбърт. Добре, Тал. А ти ме наричай Джени. Не мога да обещая.
Защо не? Ти все пак си доктор. Леля ми Беки, тя ме отгледа, винаги се отнасяше към докторите с голямо уважение. Просто не ми е удобно да се обръщам към един доктор с неговото. С нейното малко име. И докторите са хора, както знаеш. А като се има предвид, че всички тук се намираме в нещо като тенджера под налягане. Все едно, отвърна той, клатейки глава. Ако това те притеснява, тогава ми викай като повечето от пациентите ми. Как? Просто док. Док. Той размисли и по лицето му постепенно се разля усмивка. Док. Звучи ми като онези прошарени заядливи стари глупаци, които Бари Фицджералд играе в филмите през 30-те и 40-те години. За съжаление не съм прошарена. Няма нищо. Още по-малко си стар глупак. Тя тихо се изсмя. Харесвам иронията в това, каза Уитман. Док. Да, и когато си помисля как си забила дулото на револвера в корема на Джинтър, всичко си отива на мястото. Заредиха още две пушки. Тал, защо са всичките тези оръжия за малък участък в градче като Сноуфилд? Когато искаш да получаваш от съответните щатски и федерални фондове за окръжния правоохранителен бюджет, налага се да изпълняваш техните изисквания за всякакви смешни неща. Едно от изискванията е да имаш минимални арсенали в полицейските участъци. Сега. Значи, може би трябва да сме доволни, че имаме всичката тази железария. Особено ако има по кого да стреляме. Подозирам, че ще има, отвърна Тал. Ще ти кажа нещо. Какво? Хубавото му тъмно лице можеше да изглежда и объркващо сурово. Смятам, че стрелянето по хора не трябва да те притеснява. Някак не ми се вярва, че си имаме работа с хора. Брайс набра частния, не фигуриращ никъде номер на резиденцията на губернатора в Сакраменто и попадна на една прислужница, която заяви твърдо, че губернаторът не може да дойде на телефона, дори за обаждане от стар приятел, изпаднал в опасно за живота положение. Тя искаше от Брайс да остави съобщение. След това той говори с главния економ, който също поиска от него да остави съобщение. Сетне, след като го свързаха, той говори с Гари По, главния политически помощник и съветник на губернатора Джек Ретлок. Брайс, каза Гари. Джек не може да се обади в момента. Има много важна вечеря. Японският министър на търговията и генералният консул в Сан-Франциско. Гари. Опитваме се с всички сили да спечелим новия японско-американски завод за електроника за Калифорния, страхуваме се, че може да отиде в Тексас или Аризона, може би дори в Нью-Йорк. Господи, Нью-Йорк? Гари. Защо изобщо имат предвид Нью-Йорк с всички проблеми с работниците и тамошните данъци? Гари, млъкни. А? Брайс никога не бе викал на някого. Дори Гари По, който можеше да говори по-бързо и по-високо от панаирен викач, бе шокиран и замълча. Гари, спешно е. Повикай Джек. По отвърна обидено. Брайс, аз съм упълномощен да. Имам страшно много работа в следващите 1-2 часа, Гари. Ако доживея до тогава, не мога да загубя 15 минути да ти разкажа всичко и после още 15 да го предадеш на Джек. Слушай, аз съм в Сноуфилд. Оказа се, че всички, които живееха тук, са мъртви, Гари. Какво? 500 души. Брайс, това някаква шега ли е или? 500 умрели. Това е най-малкото. Сега ще викнеш ли Джек? Но Брайс, 500. Викни Джек, по дяволите. По се замисли, после каза. Стари приятелю, дано наистина да си в беда. Той остави слушалката и отиде да викне губернатора. Брайс познаваше Джек Ретлок от 17 години. Когато постъпи в полицията в Лос-Анджелис, беше прикрепен към Джек през първата година. По това време Джек бе ветеран с 7 години в полицията. И наистина Джек изглеждаше така ловък и опитен, че Брайс не вярваше да стане дори наполовина толкова добър полицай. След година обаче стана по-добър. Поискаха да останат в двойка, партньори. Но 18 месеца по-късно на Джек му писна от съдебната система, която непрекъснато освобождаваше хулиганите, за чието вкарване в затвора той хвърляше толкова сили, напусна полицията и се захвана с политика. Като ченге бе събрал купища грамоти за храброст. Той повтори своя образ на герой в креслото на градския съвет на Лос-Анджелис, после стана кмет, побеждавайки в изборите. Оттам скочи направо на губернаторското място.
Кариерата му бе много по-впечатляваща от колебливия успех на Брайс до шерифския пост в Санта Майра, но Джек винаги бе по-енергичния от двамата. Доди, ти ли си? Попита Джек, вдигайки слушалката в Сакраменто. Доди бе прякорът, с който той наричаше Брайс. Винаги бе казвал, че пясъчно-русата коса, луничките, благото лице и кукленските очи на Брайс му напомнят за Хауди Доди. Аз съм Джек. Гари бълнува някакви небивалици. Истина е, отвърна Брайс и разказа на Джек всичко за Сноуфилд. След като изслуша цялата история, Джек пое дълбоко въздух и рече. Иска ми се да беше пияница, Доди. Не са пиянски приказки, Джек. Чуй ме, първо искам. Националната гвардия. Не, каза Брайс. Точно това искам да избегна колкото може по-дълго, ако имаме избор. Ако не използвам гвардията и другите сили на мое разположение и по-късно се окаже, че не съм ги изпратил веднага, ще ми трият сол на главата. Джек, разчитам на теб да вземеш правилното решение, а не просто правилното политическо решение. Докато не разберем повече за положението, не искам орди гвардейци да бродят наоколо. Те са страхотни, когато помагат при наводнение, пощенски стачки, такъв вид неща. Но не са истински военни. Те са продавачи, адвокати, дърводелци и учители. Тук има нужда от здраво контролирана, ефикасна малка полицейска акция, а такова нещо може да се проведе само от истински полицай, професионални полицай. А ако твоите хора не могат да се справят, тогава аз ще съм първият, който ще викне гвардията. Накрая Редлок каза. Добре, никаква гвардия. За сега. Брайс въздъхна. И искам да държиш на страна щатската здравна служба. Доди, бъди разумен. Как да го сторя? Ако има най-малко съмнение, че някаква заразна болест е очистила Сноуфилд, или пък някакво отравяне на околната среда. Чуй ме, Джек, здравната служба върши добра работа, щом работата дойде до откриване и контролиране на чумни епидемии, масови хранителни отравяния или заразяване на водата. Но в основата си те са бюрократи, те действат бавно. Не можем да си позволим да се бавим. Имам усещането, че времето ни изтича. Всеки момент адът ще се отвори, всъщност ще се очудя, ако това не стане. Между другото, здравната служба няма нужната апаратура да се справи и те нямат евентуален план да обхванат цял град с мъртъвци. Но има кой да го направи, Джек. Отдел ХБВ на армейския медицински корпус има една сравнително нова програма, която те наричат поделение за гражданска отбрана. Отдел ХБВ? Попита Редлок. В гласа му се появи непознато напрежение. Да не искаш да кажеш момчетата за химическа и биологическа война? Да. Господи, не мислиш, че това има нещо общо с нервно-паралитичен газ или бактериологична война? Вероятно не, отвърна Брайс, спомняйки си за отрязаните глави на Либерманови, ужасното чувство докато преминаваше през пасажа, невероятната бързина, с която Джейк Джонсън изчезна. Но не зная много, за да отхвърля ХБВ или каквото и да било друго. В гласа на губернатора изкристализира силен гняв. Ако проклетата армия е проявила нехайство към някой от тези шибани смъртоносни вируси, ще им взема главите. Спокойно, Джек. Може да не е злополука. Може да е работа на терористи, които са се добрали до проба с някакво вещество за ХБВ. Или може би руснаците изпитват нашата система за анализ и защита срещу ХБВ. Точно за справяне с такива ситуации армейският медицински корпус нареди на своя отдел ХБВ да създаде службата на генерал Копърфилд. Кой е Копърфилд? Генерал Гейлън Копърфилд. Командир на поделението за гражданска отбрана на отдела ХБВ. Точно за такъв вид положения трябва да бъдат уведомяваните. За няколко часа Копърфилд може да изпрати екип от добре обучени учени в Сноуфилд. Първокласни биолози, вирусолози, бактериолози и патолози с подготовка по най-съвременната съдебна медицина, поне един имунолог и биохимик, невролог, дори невропсихолог. Отделът на Копърфилд е конструирал съвършени подвижни полеви лаборатории. Намират се в депа из цялата страна, значи трябва някоя от тях да е относително близо до нас. Дръж на разстояние здравната служба. Те нямат хора от калибъра на тези, които може да даде Копърфилд и нямат подвижна диагностична апаратура като Копърфилд. Искам да се обадя на генерала, всъщност веднага ще му се обадя, но искам твоето съгласие и твоите гаранции, че щатските бюрократи няма да се мотаят наоколо и да се намесват.
След кратко колебание, Джек Ретлок каза. Доди, какъв сме оставили да стане светът, щом неща като отделът на Копърфилд стават необходими? Ще се справиш ли с здравната служба? Да. Какво още ти трябва? Брайс погледна списъка пред себе си. Може да се обърнеш към телефонната компания да изключи автоматичното набиране на Сноуфилд. Когато светът разбере какво се е случило тук, всички телефони в града ще зазвънят и ние няма да можем да поддържаме основните връзки. Ако е възможно, нека всички разговори от и за Сноуфилд да минават през специални оператори, които да отхвърлят ненужното и. Ще имам грижата, отвърна Джек. Всъщност, всеки момент телефонът може да прекъсне. Доктор Пейч е имала неприятности, когато се е опитала да се свърже с нас, така че се нуждае от късовълнов предавател. Един тук в участъка изглежда е бил саботиран. Мога да ти намеря подвижен късовълнов предавател, каравана с собствен бензинов генератор. Службата за готовност при земетресения има няколко. Нещо друго? Като говорим за генератори, хубаво ще е, ако не зависим от електроснабдяването. Очевидно нашият враг тук може да се намесва когато пожелае. Можеш ли да ни намериш два генератора? Мога. Нещо друго? Ако се сетя за още нещо, няма да се замисля да го поискам. Да ти кажа, Брайс, като на приятел, никак не ми харесва, че се намираш в такава ситуация. Но като губернатор страшно се радвам, че това попадна под твоята юрисдикция, каквото и по дяволите да е то. Тук има няколко първокласни задници, които да са развалили вече всичко, ако случаят бе попаднал в ръцете им. До сега, ако беше заразна болест, да са я разпространили в половината щат. На теб със сигурност можем да разчитаме там горе. Благодаря, Джек. За момент и двамата замълчаха. После Редлок каза. Доди. Да, Джек. Пази се. Ще се пазя, Джек, отвърна Брайс. Е, трябва да се свържа с Копърфилд. Ще ти се обадя по-късно. Моля те, направи го, Брайс. Обади ми се по-късно. Да не изчезнеш, стари приятелю. Брайс затвори телефона и огледа полицейското управление. Стю Оргъл и Франк сваляха предния панел на радиостанцията. Тал и доктор Пейдж зареждаха оръжията. Горди Броган и малката Лайза Пейдж, най-едрият и най-дребният в групата, правеха кафе и нареждаха храна на една от работните маси. Дори по средата на бедствието, помисли си Брайс, дори в зоната на мрака, ние си искаме кафето и храната. Животът си тече. Той вдигна слушалката да се обади на Копърфилд в Дъгуей, щата Юта. Нямаше сигнал. Натисна няколко пъти бутона за прекъсване. Ало. Нищо. Брайс почувства, че някой или нещо слуша. Можеше да усети присъствието, точно както го бе описала доктор Пейдж. Кой е? Попита Брайс. Всъщност не очакваше отговор, но получи. Не беше глас. Беше някакъв особен и все пак познат звук. Писък на птици, може би чайки. Да, чайки, летящи на високо надбруление от вятъра бряг. Звукът се промени. Стана тракащ. Като зърна в празна кратуна. Предупредителен звук на гърмяща змия. Да, без съмнение. Много ясен звук на гърмяща змия. И изведнъж отново се промени. Електронно жужене. Не, не електронно. Пчели. Жужене на пчели, рояк пчели. И сега отново писъци на чайки. И гласът на друга птица, треперливо мелодично чуроликане. И задъхване. Като уморено куче. И ръмжене. Не на куче. Нещо по-едро. И съскане на биещи се котки. Въпреки че в самите звуци нямаше нищо особено заплашително, освен може би гърмящата змия и ръмженето, Брайс го побиха тръпки. Животинските звуци престанаха. Брайс почака, заслуша се и попита. Кой е на телефона? Никакъв отговор. Какво искаш? От слушалката долетя друг звук и прободе Брайс като следена къма. Писъци. Мъжки, женски и детски. Много писъци. Десетки писъци. Не театрални писъци, не престорен ужас. Бяха истински, шокиращи писъци на прокълнати, писъци на силна болка, страх и разкъсващо душата отчаяние. На Брайс му призля. Сърцето му биеше лудо. Изглеждаше му като че се бе свързал с самия ад. Бяха ли това писъците на мъртъвците от Сноуфилд, запечатани на магнетофонна лента? От кого? Защо? Един последен писък. Дете. Малко момиченце. Пищеше от ужас, сетне от болка, сетне от невъобразимо страдание, сякаш го разкъсваха. Гласът му се извиси спираловидно все по-високо и по-високо.
Тишина. Тишината бе дори по-лоша от писъците, защото неизвестното присъствие все още беше на линията, сега Брайс можеше да го усети още по-силно. Той бе поразен от съзнанието за абсолютно, безпощадно зло. То беше тук. Той бързо затвори телефона. Тресеше се. Не беше в опасност, и въпреки това целият трепереше. Погледна през дървената преграда. Другите все още бяха заети с задачите, които им бе възложил. Всъщност никой не бе забелязал, че този разговор бе твърде по-различен от предишния. Под загаделичка врата му. В края на краищата, трябваше да каже на другите какво се бе случило. Ала не точно сега. Защото точно сега не можеше да контролира гласа си. Щяха да чуят вълнението в гласа му и щяха да разберат, че това странно преживяване силно го е разтърсило. Докато пристигнат подкрепленията, докато не се установят на позиции в Сноуфилд, докато страхът им не попремине, не беше разумно другите да го видят тресящ се от ужас. В края на краищата, те чакаха от него да ги ръководи. Той нямаше намерение да ги разочарова. Пое дълбоко въздух. Вдигна слушалката и веднага чу сигнала за свободно. С огромно облегчение набра номера на поделението за гражданската отбрана на ХБВ в Дъгуей, Юта. Лайза харесваше Горди Броган. На пръв поглед той изглеждаше застрашителен и намусен. Беше толкова едър и ръцете му толкова големи, че и напомняше за чудовището на Франкенштайн. Всъщност, лицето му бе доста привлекателно, ала като се намръщеше, дори когато не беше ядосен, дори когато просто се безпокоеше за нещо или мислеше усилено, веждите му се съединяваха страховито и тъмните му очи ставаха почти черни. Усмивката го преобразяваше. Беше удивително. Когато Горди се усмихнеше, човек веднага разбираше, че това е истинският Горди Броган. Разбираше, че другият Горди, онзи, който си е помислил, че вижда, когато Горди е бил намръщен или когато лицето му си е почивало, е бил само плод на въображението. Неговата топла, широка усмивка привличаше вниманието с добротата, която светеше в очите му, спокойствието, изписано на лицето му. Когато човек го опознаеше, Горди му заприличваше на голямо бебе, нетърпеливо да бъде харесвано. Той беше от онези рядко срещани възрастни хора, които говорят с децата без смущение, снисходителност или покровителство. Беше дори по-добър от Джени в това отношение. И можеше да се усмихва дори в сегашното положение. Когато наредиха храната на масата, консервирано месо, хляб, сирене, пресни плодове, понички и запарено кафе, Лайза каза: «Изобщо не ми приличаш на Ченге». «О!» отвърна Горди. «Как трябва да изглежда Ченгето?» «Извинявай. Нещо лошо ли казах? Ченге обидна дума ли е?» «В някои места. Например, в затвора». Тя бе удивена, че той все още може да се смее след всичко случило се тази вечер и каза: «Сериозно? Как предпочитат пазителите на закона да бъдат наричани? Полицай?» «Няма значение. Аз съм помощник шериф, полицай, Ченге, както ти харесва. Като изключим това дето мислиш, че не ти приличам на такъв». «О, приличаш», отвърна Лайза. «Особено като се намръщиш. Но не приличаш на Ченге». «На какво ти приличам?» «Чакай да помисля». Тя веднага се включи в тази игра, която отклоняваше мислите и от кошмарите наоколо. «Може би приличаш. На млад свещеник». «Аз?» «Ами да, на Амвона би бил направо фантастичен да произнасяш огнени проповеди. И те виждам как вкъщи с усмивка на лице изслушваш проблемите на хората». «Аз, свещеник?» възкликна той, явно изненаден. «С твоето въображение, трябва да станеш писателка като пораснеш». «Мисля да стана доктор като Джени. Докторът може да прави толкова добри неща». Тя замълча. «Знаеш ли защо не приличаш на Ченге? Не мога да си те представя да използваш това». Тя посочи револвера. «Не мога да си представя да стреляш по някого. Дори и да го заслужава». Тя се изненада от изражението, което се появи на лицето на Горди Броган. Той видимо бе шокиран. Преди Лайза да успее да попита какво има, лампите премигнаха. Тя вдигна поглед. Лампите премигнаха отново. И отново. Тя погледна към прозорците. Навън уличните лампи също премигваха. «Не, помисли си тя. Не, моля ти се, Господи, не отново. Не ни потапяй отново в мрак, моля те, моля те». Светлините угаснаха. 15.
Нещото на прозореца. Брайс Хамънд се свърза с нощния дежурен офицер, който обслужваше линията за спешни случаи в поделението за гражданска отбрана на отдела ХБВ в Дъгуей, Юта. Не беше нужно да обяснява дълго и го свързаха с частния телефон на генерал Гален Копърфилд. Копърфилд го изслуша, но не каза много. Брайс искаше да разбере дали е възможно някакъв биологичен или химичен агент да е причината за унищожението на хората в Сноуфилд. Копърфилд отвърна да. Но това бе всичко. Той предупреди Брайс, че разговарят по линия, която не е изолирана и направи смътни, но твърди споменавания за секретна информация и разрешително за получаването й. Когато чу основното и само някои подробности, той грубо прекъсна Брайс и предложи да обсъдят останалото, когато се срещнат лице в лице. Чух достатъчно, за да се убедя, че моята организация трябва да се включи. Генералът обеща да изпрати една полева лаборатория и екипи с следователи в Сноуфилд до разсъмване или скоро след това. Брайс вече оставяше слушалката, когато светлината премигна, намаля, премигна, затрептя и изгасна. Затърси пипнешком фенерчето на бюрото пред себе си, откри го и светна. При връщането си в участъка бяха намерили още две полицейски фенерчета с дълги дръжки. Горди бе взел едното, доктор Пейдж, другото. Сега двете светнаха едновременно, дълбайки големи ярки рани в мрака. Бяха обсъдили един план на действие, един ред, който да следват, ако светлините угаснат отново. Сега, както бяха планирали, всички отидоха в центъра на стаята, далеч от вратите и прозорците и се събраха в кръг, с лица навън и обърнати един към друг гърбове, намалявайки по този начин уязвимостта си. Никой не говореше. Всички се ослушваха напрегнато. Лайза Пейдж стоеше отляво на Брайс, сгърбила слабите си рамене и навела глава. Тало Итман стоеше отдясно на Брайс. Беше се озъбил беззвучно и се взираше в тъмнината зад косите лъчи на фенерчетата. Тал и Брайс държеха револвери. Тримата бяха с лице към задната половина на стаята, докато другите четирима, доктор Пейдж, Горди, Франк и Стю, бяха с лице към предната страна. Брайс движеше лъча на фенера си върху всичко наоколо, защото дори смътните очертания на най-обикновените предмети изведнъж изглеждаха застрашителни. Но нищо не се криеше или движеше между познатите мебели и апаратурата. Тишина. На задната стена, близо до десния ъгъл, имаше две врати. Едната водеше към коридора за трите килии. По-рано бяха претърсили тази част на сградата, килиите, стаята за разпити и двете туалетни, които заемаха половината от приземния етаж, бяха празни. Другата врата водеше към стълбите за апартамента на помощник шерифа горе. Тези помещения също бяха незаети. Въпреки това Брайс освети полуотворените врати. Те с нещо го тревожеха. В тъмното нещо тупна меко. Какво беше това? Попита Оргъл. Дойде от тази страна, каза Горди. Не, от тук, каза Лайза Пейдж. Тихо. Остро рече Брайс. Туп. Туп-туп. Звукът бе глух. Като падаще на пода възглавница. Брайс движеше бързо фенерчето напред-назад. Тал следваше лъча с револвера си. Брайс си помисли, какво да правим, ако не светне до края на нощта? Какво да правим, когато батериите се изтощят? Какво ще стане тогава? От детството си до сега той не се бе страхувал от тъмното. Сега си спомни какво означаваше този страх. Туп-туп. Туп. Туп-туп. По-силно. Но не по-близо. Туп. Прозорците. Каза Франк. Брайс се обърна, сондирайки с фенерчето. Три ярки лъча се насочиха едновременно към прозореца, превръщайки квадратните стъкла в огледала, които скриваха каквото и да се криеше зад тях. Завъртете фенерчетата към тавана или пода, каза Брайс. Единият лъч отиде нагоре, другите два – надолу. Непряката светлина разкри прозорците, но не ги превърна в отразяващи сребристи повърхности. Туп! Нещо се удари о единия прозорец, карайки хлабавата рамка да издрънчи и отскочи в нощта. Брайс доби впечатление за криле. Какво беше това? Птица. Не от птиците, които някога. Нещо. Ужасно. То се върна, удряйки се отново о стъклото с по-голяма настойчивост отпреди. Туп-туп-туп-туп-туп. Лайза изпищя. Франк отряхна, а Стю Оргъл каза. Мили Боже! Горди издаде задавен звук. Гледайки в прозореца, Брайс се чувстваше като че преминава през завесите на реалността в някакво място на кошмари и илюзии.
С угаснали улични лампи, скайлайнера отбе напълно тъмна освен бледата лунна светлина, обаче нещото на прозореца бе смътно осветено. Дори смътното осветяване на това пърхащо чудовище бе прекалено. Това, което Брайс видя от другата страна на прозореца, което сметна, че вижда в многообразието на калейдоскопа от светлини, сенки и блещукаща лунна светлина, бе нещо, излязло от кошмарен сън. Той имаше разпереност на крилете около 1 метър. Глава на насекомо. Къси, трептящи пипала. Малки, остри и непрестанно движещи се челюсти. Сегментно тяло. Тялото висеше между светло-сивите криле и имаше приблизително размера и формата на две футболни топки, поставени една до друга, и то бе сиво, с същия оттенък, както крилете, мухлясало, отвратително сиво, и мъхесто и влажно на вид. Брайс съзря и очи, огромни, черни като мастило, мултифасетни, изпъкнали лещи, които улавяха светлината, пречупваха я и я отразяваха, блестейки мрачно и алчно. Ако наистина виждаше това, което смяташе, че вижда, нещото на прозореца бе нощна пеперуда с размерите на орел, което беше пълна лудост. То се нахвърляше върху прозореца с нова ярост, вече бясно, бледите му криле удряха така бързо, че то се превърна в петно. Движеше се по край тъмните прозорци, многократно отскачайки в нощта, после се връщаше и се опитваше бясно да премине през прозореца. Туп-туп-туп-туп. Но нямаше сили да пробие вътре. Освен това нямаше черупка, тялото му бе меко и въпреки невероятните размери и страшния вид, то бе неспособно да счупи стъклото. Туп-туп-туп. После изчезна. Лампите светнаха. Това е като проклето театрално представление, помисли си Брайс. Когато разбраха, че нещото на прозореца няма да се върне, всички се придвижиха, по неизказано съгласие, към предната част на помещението. Преминаха през ограждението в мястото за посетители, до прозорците и се взряха навън в пълно мълчание. Скайлайнер си беше същата. Нощта бе пуста. Нищо не помръдваше. Брайс седна на скърцащия стол зад бюрото на Пол Хендерсън. Другите го заобиколиха. Така, възкликна Брайс. Така, отвърна Тал. Спогледаха се. Бяха неспокойни. Някакви мнения. Попита Брайс. Никой не каза нищо. Някаква теория какво би могло да е това? Отвратително, отвърна Лайза и потръпна. Точно такова беше, каза доктор Пейдж, успокояващо прегръщайки малката си сестра през раменете. Брайс бе впечатлен от емоционалната сила и жилавост на докторката. Тя изглежда поемаше всяко сътресение, на което я подлагаше Сноуфилд. Всъщност тя се държеше по-добре от неговите хора. Единствено тя не отклони очи, когато срещна неговите. Посрещна погледа му открито. Тази жена, помисли си той, е изключителна. Невъзможно, каза Франко Три. Точно такова беше. Абсолютно невъзможно. Подяволите, какво става с вас? Попита Оргъл и сви вежди. То беше само една птица. Нищо повече. Само една проклета птица. Да имаш да вземаш. Отвърна Франк. Само една отвратителна птица, настоя Оргъл. Когато другите не се съгласиха, той каза, лошото осветление и сенките навън ви дават фалшиво впечатление. Не сте видели това, което си мислите, че сте видели. И какво смяташ, че сме видели? Попита го Тал. Лицето на Оргъл почервеня. Не видяхме ли същото нещо, което ти не искаш да повярваш, че си видял? Настоя Тал. Една нощна пеперуда. Видя ли една дяволски голяма, отвратително невъзможна пеперуда? Оргъл сведе поглед към обувките си. Видях една птица. Просто една птица. Брайс разбра, че Оргъл има толкова малко въображение, че не може да обхване невъзможното дори когато го види със собствените си очи. Откъде дойде? Попита Брайс. Никой не знаеше. Какво искаше? Попита той. Нас, каза Лайза. Всички изглежда бяха съгласни с тази оценка. Но нещото на прозореца не беше това, което взе Джейк, каза Франк. То беше слабо, леко. Не би могло да отнесе едър мъж. Тогава какво е взело Джейк? Попита Горди. Нещо по-голямо, отвърна Франк. Нещо много по-силно и по-зло. Брайс реши, че е дошло времето да им разкаже за нещата, които бе чул и почувствал по телефона, между разговорите с губернатор Ретлок и генерал Копърфилд, мълчаливото присъствие, окаяните писъци на чайките,
Предупредителният звук на гърмящата змия и най-лошото – агонизиращите отчаяни писъци на мъже, жени, деца. Не бе имал намерение да отваря дума за това преди настъпването на утрото, преди идването на дневната светлина и подкрепленията. Но те биха могли да забележат нещо важно, което той бе пропуснал, някоя следа, която да им бъде от помощ. Още повече, сега, когато всички те бяха видели нещото на прозореца, в сравнение с него случката с телефона вече не бе така шокираща. Другите изслушаха Брайс и тази нова информация предизвика отрицателен ефект върху тяхното държание. Кой ли дегенерат би записал писъците на жертвите си? Попита Горди. Тало Итман поклати глава. Може да е нещо друго. Може да е. Да. Е, никой от вас не би искал да чуе това точно сега. След като си започнал, довърши, настоя Брайс. Добре, отвърна Тал, ами ако не е било запис. Искам да кажа, ние знаем, че от Сноуфилд са изчезнали хора. В действителност, изчезналите са повече от мъртвите. Значи, ами ако изчезналите са били държани някъде, като заложници, може би писъците са идвали от хора, които още са били живи, които са били измъчвани и може би убивани точно тогава, точно докато ти си бил на телефона и си слушал. Припомняйки си тези ужасяващи писъци, Брайс почувства как постепенно се смразява до мозъка на костите си. Независимо дали е било запис или не, каза Франко 3, вероятно ще сбъркаме, ако мислим за заложници. Да, отвърна доктор Пейдж. Ако господин Отри иска да каже, че трябва да внимаваме да не ограничаваме мисленето си само до стандартни ситуации, напълно съм съгласна. Това просто не прилича на драма с заложници. Тук става нещо страшно особено, нещо, с което никой не се е сблъсквал преди, така че нека не се заблуждаваме само защото ще ни е по-удобно с познатото обяснение. Освен това, ако си имаме работа с терористи, как се връзва това с нещото на прозореца? Не се връзва. Брайс кимна. Права си. Но не мисля, че Тали искаше да каже, че хората са задържани по традиционни мотиви. Не, не, отвърна Тал. Това не ще да са терористи или похитители. Дори ако хората са били задържани, това не означава непременно, че други хора ги държат. По-скоро смятам, че са задържани от нещо, което не е човешко същество. Нека бъдем непредубедени. Може би то ги държи, нещото, което никой от нас не може да определи. Може би то ги държи само за да продължи удоволствието си, като изсмуква живота от тях. Може би то ги държи, за да ни дразни списъците им, точно както е дразнело Брайс по телефона. Да го вземат мътните, ако си имаме работа с нещо наистина извънредно, наистина нечовешко, неговите причини да държи заложници, ако изобщо държи заложници, сигурно са неразбираеми за нас. Господи, говорите като лунатици, възкликна Оргъл. Никой не му обърна внимание. Те бяха преминали през огледалото. Невъзможното ставаше възможно. Врагът бе непознатото. Лайза Пейдж се окашля. Лицето й бе пепеляво. С едва доловим глас тя каза. Може да е изплело паяжина някъде на тъмно, в мазе или пещера, може би е омотало липсващите хора в паяжината си, направило ги е на живи пашкули. Може би ги пази докато огладнее отново. Ако абсолютно нищо не стоеше зад царството на възможното, ако дори най-ексцентричните теории можеха да бъдат верни, то тогава може би момичето е право, помисли си Брайс. Може би на някое тъмно място вибрира огромна паяжина, на която висят 100-200 или дори повече хапки с размери на мъже, жени и деца, увити в индивидуални опаковки, за да се запазят пресни и за удобство. Може би някъде в Сноуфилд живи човешки същества са превърнати в отвратителен еквивалент на опаковани в фолио кексове, очакващи само да нахранят някакъв брутален, непредсказуемо зъл, загадъчно разумен ужас от друго измерение. Не. Глупости. От друга страна, възможно е. Господи! Брайс приклекна пред късовълновото радио и разгледа обезобразените му вътрешности. Имаше скъсани проводници. Някои части бяха раздробени или смазани като счук. Франк каза. Трябва да са махнали капака, за да стигнат до частите, точно както и ние. Значи след като са разбили чарковете, каза Оргъл, са се погрижили отново да монтират капака. И защо изобщо са си създали толкова работа? Чудеше се Франк. Могли са да извадят радиото от строя просто като изтръгнат шнура. Лайза и Горди се появиха точно когато Брайс обръщаше гръб на радиото. Момичето каза. Храната и кафето са готови, ако някой има желание. Гладен съм,
каза Лоргъл, облизвайки уст ми. Всички трябва да хапнем нещо, дори да не ни се иска, рече Брайс. Шерифе, каза Горди. Лайза и аз се питахме какво е станало с животните, домашните животни. Спомнихме си за тях, когато ти разправяше, че си чул звуци от куче и котка по телефона. Сър, какво се е случило с всички животни? Никой не е забелязал куче или котка, каза Лайза. Или пък чул лай. Спомняйки си безмълвните улици, Брайс се намръщи и каза. Прави сте. Това е много странно. Дженни казва, че в града е имало известен брой доста големи кучета. Няколко немски овчарки. Един доберман, който тя познава. Дори един датски дог. Не мислиш ли, че те трябва да са се съпротивлявали? Не мислиш ли, че някои от кучетата са успели да избягат? Попита момичето. Добре, каза бързо Горди, изпреварвайки отговора на Брайс, значи може би то е било достатъчно голямо да се справи с едно обикновено ядосано куче. Добре, значи ние знаем също така, че куршумите не го спират, което показва, че сигурно нищо не може да го спре. То изглежда е голямо и силно. Обаче, сър, голямо и силно не означава непременно много нещо за една котка. Котките са бързи като светкавица. Трябва да е нещо страшно много коварно, за да се справи с всички котки в града. Много коварно и много бързо, каза Лайза. Да, каза разтревожено Брайс. Много бързо. Дженни точно бе започнала да яде сандвича си, когато шерифът Хамънд седна на един стол до бюрото и постави чинията на коленете си. Имаш ли нещо против да ти правя компания? Съвсем не. Тал Уитман ми разказа, че си била бичът на местната моторизирана банда. Тя се усмихна. Тал преувеличава. Този човек не знае да преувеличава, отвърна шерифът. Нека ти разкажа нещо за него. Преди 16 месеца бях за 3 дни на една конференция в Чикаго и когато се завърнах, Тал бе първият човек, когото видях. Попитах го дали се е случило нещо докато ме е нямало, а той отвърна, че всичко било както обикновено, пияни шофьори, сбивания по баровете, няколко кражби, разни КНД. Какво е КНД? Попита Дженни. О, това са случаите с котка на дърво. В действителност, полицаите не спасяват котки, нали? Да не ни мислиш за безсърдечни. Попита той, преструвайки се на възмутен. КНД? Хайде де. Той се усмихна. Имаше прекрасна усмивка. На всеки няколко месеца ни се случва да сваляме някоя котка от дърво. Но КНД не означава само котка на дърво. Това е нашето съкръщение за всяко досадно обаждане, което ни отвлича от по-важната работа. Аха. Няма значение, когато се върнах от Чикаго онзи път, Тал ми каза, че през тези 3 дни всичко било наред. А после, сякаш съвсем случайно, добави, че имало опит за обир в един денонощен магазин. Когато се случило, Тал е бил там като купувач, без униформа. Но дори когато не е на служба, от полицая се изисква да носи оръжието си и Тал имал револвер в кобурна глезена. Разказа ми, че единият от нападателите бил въоръжен. Каза, че бил принуден да го убие и каза да не се тревожа дали е имал право да го застреля или не. Каза, че е направил нужното. Когато се заинтересувах за него, той отвърна. Брайс, това наистина бе едно забавление. По-късно разбрах, че двама от нападателите са заплашвали да застрелят всички. Вместо това, Тал застрелял единия, но не преди той да стреля по него. Негодникът прострелял лявата му ръка и чак секунда след това Тал го убил. Раната на Тал не била сериозна, но страшно кървяла и трябва много да го е боляло. Разбира се, не видях превръзката, защото тя беше под ръкава на ризата му и Тал не си даде труда да спомене за нея. Та ето го Тал в денонощния магазин, целият в кръв, и разбира, че е свършил патроните. Вторият негодник, който грабнал изпуснатото от първия оръжие, също няма патрони и решава да избяга. Тал се втурва след него, започва бой от единия до другия край на малкия супермаркет. Мъжът бил 5 см по-висок и 10 кила по-тежък от Тал и не бил ранен. Но знаеш ли какво ми каза офицерът от подкреплението, че намерили, когато дошли по-късно? Казаха, че Тал бил седнал на тезгяха до касата, без риза, и пил чаша благодарствено кафе, а в същото време продавачът се опитвал да спре кръвоизлива. Единият от заподозрените бил мъртъв. Другият бил в безсъзнание, проснат в лепкава маса от различни сладкиши. Изглеждате паднали върху рафт с кексове по средата на боя. Стотина пакети с закуски били разпилени по пода, а Тал и другият ги били изпотъпкали докато се борили.
Повечето от опаковките били разкъсани. Имало различни видове бисквити и десертчета по цялата пътека. Зигзагообразни следи от обувки били отпечатани направо върху буклука, така че можело да се проследи развитието на боя, просто гледайки лепкавата следа. Шерифът завърши разказа си и погледна с очакване към Джени. О, да, той ти е казал, че арестуването е било лесно, просто едно забавление. Да, забавление. Шерифът се усмихна. Джени погледна към Тал Уитман, който в другия край на стаята ядеше сандвич и разговаряше с Броган и Лайза. Виждаш ли, каза шерифът, щом Тал казва, че си бичът на хромовия демон, аз зная, че той не преувеличава. Просто не му е в стила. Джени поклати глава, впечатлена. Когато разказах на Тал за малкото си недоразумение с онзи мъж, когато той нарича Джинтер, той реагира така, сякаш това е най-смелата постъпка, която някой е извършил. В сравнение с неговия арест, моята случка изглежда като препирня на детска площадка. Не, не, отвърна Хамънд. Тал не се е шегувал. Наистина мисли, че си много смела. И аз мисля така. Джитър е змия, доктор Пейдж. От отровните. Можеш да ме наричаш Джени, ако искаш. Добре, Джени, ако искаш, ти можеш да ме наричаш Брайс. Той притежаваше най-силните очи, които тя бе виждала някога. Усмивката му се отразяваше ясно както в светещите му очи, така и в извивката на устните му. Докато се хранеха, те разговаряха за незначителни неща, сякаш тази вечер бе като всяка друга. Той притежаваше впечатляваща способност да предразполага хората, независимо от обстоятелствата. Излъчваше спокойствие. Тя бе благодарна за мирния антракт. Обаче, когато привършиха с храненето, той насочи разговора отново към сегашното критично положение. Познаваш Сноуфилд по-добре от мен. Трябва да намерим подходяща щаб-квартира за тази операция. Това място е твърде малко. Скоро ще дойдат още десетина мъже. И групата на Копърфилд сутринта. Колко души ще изпрати? Поне десетина. Може би 20. Нужна ми е щаб-квартира, от която да мога да контролирам всяко действие. Може да останем тук с дни, така че трябва да има помещение за спане на хората, които не са на дежурство, и трябва да имаме място, където всички да се хранят. Някой от хотелите сигурно ще свърши работа, каза Джени. Може би. Но не искам хората да спят двама по двама в различни стаи. Ще са много уязвими. Трябва да намерим една голяма спалня. Тогава хотел Хилтоп е най-подходящото място. Намира се на една пресечка от тук, от другата страна на улицата. О, да, разбира се. Най-големият хотел в града, нали? Да. Хилтоп има голямо фоайе, което преминава в бар. Пил съм там един-два пъти. Ако сменим мебелите в фоайето, можем да го превърнем в работно помещение за всички. Има освен това голям ресторант, разделен на две помещения. Едната част може да стане трапезария, а ако свалим матраци от стаите, другата част може да стане спалня. Хайде да погледнем, каза Брайс. Той остави празната си картонена чиния на бюрото и стана. Джени погледна към прозорците. Помисли си за странното създание, което се блъскаше в стъклото и в себе си чу тихото, но смразяващо туп-туп-туп-туп. Искаш да кажеш? Да отидем сега? Попита Джени. Защо не? Няма ли да е по-разумно да изчакаме подкреплението? Те сигурно няма да пристигнат скоро. Няма смисъл да седим тук и да се маем. Ще се почувстваме по-добре, ако вършим нещо полезно, това ще отклони мислите ни от най-лошите неща, които видяхме. Джени не можеше да се освободи от спомена за онези черни очи на насекомо, толкова злобни, толкова алчни. Тя се взря в прозорците, в нощта зад тях. Градът вече не изглеждаше познат. Сега той бе напълно чужд, едно враждебно място, в което тя бе нежелан чужденец. Тук няма да сме в по-голяма безопасност, отколкото навън, каза тихо Брайс. Джени кимна, спомняйки си за семейство Аксли в тяхната барикадирана стая. Докато ставаше от бюрото, тя каза. Никъде тук няма безопасно място. 16. Навън в мрака, Брайс Хамънд излезе пръв от полицейския участък. Пресякоха на шарения от лунни лъчи паваш, преминаха под кехлибарената светлина на една улична лампа и поеха по Скайлайн Роуд. Брайс носеше пушка, както и Тал. Градът бе бездиханен. Дърветата стояха неподвижни, сградите бяха като миражи от тънка мъгла, висящи във въздуха.
Брайс излезе от светлината и тръгна по осветения от луната паваш, пресичайки улицата, по която бяха разпръснати сенки. Навсякъде сенки. Другите тръгнаха след Брайс. Нещо изхрущя под крака му и го стресна. Беше повяхнал лист. Брайс можеше да види хотел Хилтоп малко по-нагоре по Скайлайн Роуд. Той представляваше четириетажна сграда от сив камък почти на една пресечка от тях и бе съвсем тъмен. Някои от прозорците на четвъртия етаж отразяваха почти пълната луна, но вътре в хотела нито една стая не светеше. Всички бяха стигнали или преминали средата на улицата, когато нещо изскочи от тъмнината. Брайс го усети пръв, една лунна сянка, летяща над паважа, като лека вълна по езеро. Инстинктивно се наведе. Чу крилата. Усети нещо леко да минава над главата му. Стюл оргъл изпищя. Брайс стреля от позицията си и се извърна. Пеперудата. Беше се захванала здраво за лицето на оргъл, държейки се по някакъв начин, който Брайс не можеше да види. Цялата глава на оргъл бе скрита от нещото. Не само оргъл пищеше. Другите изкрещяха и отстъпиха назад изненадани. Пеперудата също врещеше, издавайки висок пронизителен звук. На сребристите лъчи на луната, огромните кадифени криле на невероятното насекомо пляскаха и се сгъваха и разтваряха с ужасяваща грация и красота, блъскайки главата и раменете на оргъл. Оргъл се заклати и тръгна обратно надолу по улицата, движейки се слепешката, забил ногти в нещото, което се бе впило в лицето му. Виковете му бързо заглъхнаха, за няколко секунди всичко утихна. Брайс бе парализиран като останалите от отвращение и невъзможност да повярва на очите си. Оргъл се затича, но измина само няколко метра и рязко спря. Ръцете му пуснаха нещото на лицето му. Коленете му се подкосиха. Отърсвайки се от краткото си вцепенение, Брайс пусна ненужното оръжие и се затича към Стю. Въпреки всичко, оргъл не падна на земята. Вместо това треперещите му колене блокираха и той остана изправен. Раменете му се изтеглиха назад. Тялото му потрепваше сякаш през него минаваше електрически ток. Брайс се опита да хване и откъсне пеперудата от лицето на оргъл. Но полицаят започна да се вие и мята в лудешки танц на болка и задушаване, а ръцете на Брайс се съединиха в празния въздух. Оргъл се движеше блуждайки през улицата, хвърляйки се ту в една, ту в друга посока, гърчайки се и въртейки се като закачен за конци, управлявани от пиян кукловод. Ръцете му висяха отпуснато отстрани, което правеше безумните му подскоци да изглеждат особено зловещи. Ръцете му леко се полюшваха, но не се вдигаха да откъснат нападателя. Сякаш сега Стю бе завладян от екстаз, а не от силна болка. Брайс го следваше, опитваше се да го стигне, но не успяваше. Тогава оргъл се строполи. В същия момент пеперудата се надигна, извърна се и увисна във въздуха, размахвайки яростно криле, окото и черно като нощта и отвратително. Спусна се към Брайс. Той отстъпи назад и закри лицето си с ръце. Падна. Пеперудата прелетя над главата му. Брайс се извъртя и погледна нагоре. Насекомото с размер на хвърчило планираше беззвучно над улицата към зданията от другата страна. Тал Уитман вдигна пушката си. Изстрелът прозвуча като канонада в тишината. Пеперудата замрява въздуха. Зави несръчно, спусна се почти до земята, после отново се устреми нагоре и отлетя и се изгуби над един покрив. Стю Оргъл се беше проснал по гръб на паважа. Неподвижен. Брайс се изправи бързо и отиде до Оргъл. Помощник шерифът лежеше по средата на улицата, където имаше достатъчно светлина да се види, че лицето му го няма. Господи! Нямаше го. Сякаш бе одрано. Косата и на зъбените краища на скалпа му стърчаха над белите кости на челото му. Черепът се взираше нагоре към Брайс.